Глава 7. Пристигнаха на мястото на битката през нощта. Теожен Д'Аргор водеше една шепа хора. Мръсни, изтощени, изнемощели, някои ранени, яздеха коне, които едва вървяха от умора. При това се смятаха за щастливи, че не бяха нападнати след лавината. Никой нямаше да оцелее, но такова нападение не влизаше в плановете на гелтите. Противно на това, което сочеха следите им, противно на това, което си бяха помислили Орвейни съгледвачите, те не се бяха разделили на две равни групи. След разклона само 10 от тях бяха тръгнали към западния проход, за да подготвят лавината, а всички останали се отправиха към мястото на засадата. Грижливо организирана, тя не беше оставила никакъв шанс за Ортан и хората му. Баронът беше паднал под първата вълна от стрели, пронизан в гърлото. След това 30-ина войни се бяха спуснали върху обърканите конници, опитващи се да удържат оплашените коне. Лорн добре знаеше какво означава засада. Знаеше и какво означаваше да се устрои, знаеше и какво беше да я понесеш. Дори преди няколко години беше преживял гелтска засада. Гелтите, с които се биеше тогава, застрашаваха границите на Валмир, на 3000 левги от планините на Аргор. Но това не беше само народ от номадски племена. Когато стигна на мястото на клането, сред разхвърляните огньове, натрупаните тела и стенещите ранени, Лорн си припомни дъжда от назъбени стрели, бойните крясъци, войните, които сякаш изникваха от нищото и след жестоката битка изчезваха веднага като някакви ревящи призраци. Въпреки раните си Гаралд беше един от малцината, които още се държаха прави. Тъй като един часови ги предупреди, той се впусна да посрещне Теожен и другите и легнал на земята, видя, че те бяха само 7, от които един ранен. Две, мълчаливо слязоха от конете. Лорн и Орвейн помогнаха на рицаря, на когото една скала беше счупила глезена, да слезе от седлото. И тъй като граф Д'Аргор мълчеше и гледаше тъжната гледка пред себе си, Лестер каза. Гелтите ни чакаха. Предизвикаха лавина от скали и камъни, докато се изкачвахме към прохода. Гаралд кимна. Той нямаше кой знае какво за обясняване. Колко оцелели? Попита Теожен. 7 заедно с мен. Всички ранени. Ортан. Мъртъв. Графът прие новината, стискайки челюсти. Ортан беше негов приятел и доверен човек. Един войник, на когото едната рука и едното рамо бяха превързани, дойде и пошушна нещо на ухото на Гаралд. Загилем, тежко каза скантският войн. Не му остава много. Звезда, звезда, звезда. Младият рицар беше положен под едно сухо дърво, главата му лежеше върху дисаги. Пребледнял, лицето му беше изкривено от болка и притискаше с две ръце превръзката, която придържаше вътрешностите му. Зъзнеше от студ до един огън. Някой хвърли още дърва в пламъците, но нищо не помагаше. Като видя Теожен, Гилем поиска да се изправи. Не мърдай, синко! Не мърдай! Графът откачи боздогана си от колана, подаде го на Лестер и клекна до умиращия. Лестер направи същото. Лорн остана назад, прав. От лицето му под качулката се виждаха само пламъците, които се отразяваха в очилата му. Теожен взе окървавената рука на младежа в дланите си, огромни и мръсни. Смелост, синко. Гилем мъчително кимна. Това беше първата ми битка. Гаралд казва, че си се бил храбро. Гордея се с тебе, синко. Както баща ти щеше да се гордее. Вие. Така ли смятате? Графът развълнувано се усмихна. Очите му се напълниха със сълзи. Дори съм сигурен. Сигурен, сигурен. Извика той малко по-силно с надеждата да прикрие смущението си. Слаба усмивка се появи на устните на Гилем. Мъчеше се да не затвори клепачи. Дишането му отслабваше. Вие. Ще отмъстите за мен, нали? За мен. И за всички други? Кълна ти се, синко. Лестер се обърна и погледна Лорн едновременно очудено и разтревожено. Бих искал също да. Какво, синко? Попита Теожен. Кажи ми. Но главата на Гилем падна настрани. Беше издъхнал. Звезда, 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 Гаралд беше устроил лагера на завет от вятъра, недалеч от мястото на засадата, под едни огромни скали, от чиято височина един единствен човек можеше да наблюдава цялата околност. Смяташе, че е невъзможно гелтите да се върнат, защото, ако искаха да не оставят нито един жив, вече щяха да са го направили.
но предпазливостта беше задължителна, защото планините на Аргор криеха и други опасности. От време на време в далечината се чуваше рев на диво животно или на самотен змей. Ранените, които не можеха да станат, бяха положени да легнат колкото се може по-удобно близо до огньовете. Другите си почиваха, дремеха по-малко, повечето не можеха да заспят. Малко в страните Ожен, Гаралт и Лестер говореха тихо. Орвейн доброволно беше пожелал да бди. Когато дойде неговият ред в полунощ, Лорн отиде да го смени и го намери седнал, съвършено неподвижен, с ръце, опрени на коленете, и поглед, зареен в далечината. Малко камъче се търкулна под крака на Лорн, старият рицар се сепна и се обърна с ръка на меча. Аз съм, каза Лорн. С безизразно лице Орвейн зае отново същата поза с очи, вперени в редицата черни хребети под млечните съзвездия на голямата мъглявина. Дали наистина ги виждаше? Поемам вашия ред, каза той. И всички останали до зазоряване. Лорн се поколеба, после седна до Орвейн. Свали качулката си, вдигна очилата на челото си и се загледа в същата посока, както ветеранът, мълчеше, а разноцветните му очи едва примигваха. Измина един дълъг миг. После Орвейн каза. Всички тези мъже умряха по моя вина. Ортан, Дилем, всички. Провалих се. Реших, че съм по-умен от гелтите и вкарах всички с наведена глава в клопката, която ни бяха приготвили. Никога няма да си го простя. Тръсна глава отчаяно и повтори. Никога. Замълча. Как така те познаваха толкова добре областта? Попита Лорн. Старият двойн не разбра веднага. Моля. Гелтите. Тези планини не са техни, нали? Те са на вражеска територия. Тогава как така ги познаваха толкова добре? Орвейн се намръщи замислено. Не. Не зная, призна той. Клопката, която ни заложиха, беше обмислена много добре. Те знаеха, че вие ще се досетите, че те отиват към разклона. Но най-вече бяха предвидили, че ще ни хрумне да минем през този никому неизвестен проход и че за да спечелим половин ден преднина пред тях, няма да се поколебаем. Беше обмислено много добре. Но преди всичко това доказва, че те също знаят. За съществуването на прохода, завърши Орвейн. Точно така. Но как? Благодарение на карти? На тази област. Съмнявам се, че съществува друга, освен онази, която Теожен притежава. Тогава имат водач. Аргорски водач. Предател, изплю се Орвейн с очи, блеснали от омраза. Лорн се изправи. Тръгна, без да се обръща, и отиде при Теожен, който продължаваше да говори с Лестер и Гаралт. Седна на одеялото си, леко встрани, и се заслуша. Графе, това би било лудост, казваше Скандът, като се мъчеше да не говори прекалено силно. Не можем да оставим тези жени на съдбата им. Вече имаме само 8 конници, каза Лестер. Всички са ранени, от които трима тежко. Което означава, че останалите петима ще могат да ги откарат обратно. Което означава, размишляваше Гаралт, че оставаме само вие, аз, Лестер, Орвейни. Лорн. Обърна се към Лорн, за да провери. Той кимна. Което прави петима мъже, продължи Лестер. Против 30, най-малко. 30, които не ни очакват, подчертате Ожен. 30, които си мислят, че са се отървали. Освен това не говоря да ги нападнем, а да освободим затворничките и да избягаме с тях. Скандът не знаеше какво повече да каже. Лестер въздъхна и се опита за последен път да го накара да чуе гласа на разума. Графе, знаете, че ще ви последваме и ще ви се подчиним, каквото и да става, Гаралт и аз. Зная и какво обещание дадохте на Гилем. Но гелтите имат вече един ден преднина пред нас. А ние всички сме на края на силите си. Никога няма да ги настигнем. Аргументът постигна целта си. Теожен не беше глупак. Знаеше, че Лестер беше прав. Не го беше страх да се впусне да преследва 30 гелтски войни. Но той беше реалист и практичен човек. И ако наистина нямаха никакъв шанс да настигнат гелтите, тогава за какво? Точно този момент избра Дунван, за да излезе напред, в осветеното. Беше чул всичко и каза. Ако все още приемате да ми се доверите, мисля, че знам решението. Глава 8. Нямаше по-добри ездачи на змейове от аргорците, нито по-добри змейове от тези, които те яздеха. Раждаха се в най-недостъпните планини. Люспите им бяха черни, никой друг не можеше да ги опитоми, освен синовете на Аргор.
И не само, че те единствени успяваха да ги дресират, но и само тези змейове, сред всички, можеха да станат бойни змейове, които нито огънят, нито стоманата, нито гърмът на барута никога не можеха да оплашат. Впрегнати в бойни формации, големите черни змейове бяха горди и страховити ездитни животни. Когато бяха диви, бяха възможно най-кръвожадните и най-жестоки създания. Хроники, книга за славата и пораженията на Аргор, тръгнаха преди зазоряване и яздиха цял ден почти без да слизат от седлата. Вече бяха само петима. Петима мъже, които в името на честта, смелостта, дълга, лудостта или верността не пожелаха да се откажат. Шансовете им да успеят бяха слаби. Бяха изтощени и щеше да се наложи да се бият един срещу шестима или седмина. Да се бият и да победят. На всяка цена. А преди това щеше да им се наложи да се изправят пред още по-страшна опасност. Проломът Лаес представляваше неравна, дълбока рана, която разкъсваше едно голямо плато, притиснато между високи хребети. Прекосяването му от единия до другия край отнемаше 2-3 часа езда между стръмни, голи скали, от които се отцепваха цели парчета. Но не тези свличания на скали превръщаха преминаването на пролома в лудост. През този сезон, това бяха змеевете, които гнездяха в извивките на скалите, и които, за да предпазят малките си, нападаха всеки, който им се появеше пред погледа. През пролома Лаес, беше казал Орвейн, ще можем да стигнем до долината Горлас за 2 дни. И може би дори преди самите гелти. А защо гелтите да не минат също през този пролом? Беше попитал Лорн. Ясният, категоричен отговор беше дошъл от Лестер. Защото е равносилно на самоубийство. Змеевете правят гнездата си в пролома, беше обяснил Гаралт. А сега е сезонът на излитането, което означава, че женските са по-агресивни и опасни от застрашени лъвици. Денем дремят, но си остават особено бдителни. Най-малкият шум, най-малкото движение ги вдига под тревога и се нахвърлят върху натрапника. Голям отряд няма никакъв шанс да премине, без да ги събуди и да бъде разкъсан. Но една шепа хора могат, нали? Беше попитал Лорн. Тогава Теожен се беше обърнал към Орвейн, който беше кимнал утвърдително. Звезда, звезда, звезда. Проломът Лаес, каза Теожен. От много време не го бях виждал. Бяха спрели на надвесена скала, докато се спускаха от един проход. От седлата наблюдаваха платото, което проломът Лаес разсичаше, и стръмните хребети около него, осеяни с остри върхове. Над тях се рееха змейове, отиваха и се връщаха с бавни поклащания на крилете, после изчезваха в пролома. Понякога някой от тях изкряскваше. Викът му, едновременно прегракнал и остър, раздираше тишината, тогава друг му отговаряше или два, или повече, ехото от тях се смесваше и се носеше надалеч, като предупреждение. Ще стигнем там утре на обяд. Отлично, каза Лестер. Тъй като се стъмваше, направиха лагера си на това място. Не запалиха огън, пиха вода от една манерка и си поделиха едно животинче, което Гаралт беше убил малко преди това. Нощта беше студена, вятърът духаше от север. Стигнаха до началото на пролома на следващия ден, малко след обяд. Той разцепваше скалната стена и отваряше път към една гигантска пукнатина с отвесни стени. Чуваше се ръмжене и стенания, които отекваха чак тук, страховити и заплашителни. Теожен не обиди своите рицари с въпрос дали бяха все така решени да го последват. Но погледна Лорн въпросително. Лорн кимна в знак на съгласие. Раздраха одеялата си, за да направят от тях парцали, с които увиха копитата на конете, и затегнаха и най-малкия ремък, провериха и последната халка в доспехите си. Махнаха на гръдниците, на раменниците и на бедрениците, които можеха да се ударят и да вдигнат шум, оставиха на себе си само ризниците и кожените дрехи. Това не беше само жертва. В пролома горещината щеше да е адска. Теожен пристъпи навътре първи. Следваха го Орвейн, Лорн, Лестер и Гаралт, който завършваше колоната. Пукнатината беше достатъчно широка, за да могат да вървят по 2-3 заедно, но бяха решили да вървят в редица, на разстояние от няколко хвърлея. Страхуваха се от срутвания и не искаха някой кон да подразни или да подплаши друг. Достатъчно беше един да изцвили, или дори да изпръхти по-силно, за да подплаши змеевете. Вървяха в крачка, в пълно мълчание, нарушавано единствено от страховитите стонове на змеевете и на малките срутвания на камъчета, спускането на прахта, която шумолеше по скалите като кратки, леки водопади. Не говореха. Бяха напрегнати.
Напрягаха уши и дебнеха височините за най-малкото движение. Но не виждаха добре, защото слънцето ги заслепяваше, а потта се стичаше в очите им. За Лорн това мъчение беше ужасно. Примижаваше за тъмните си очила и трябваше да остане с качулката, под която се задушаваше. Слънцето, което едва се спускаше от своя зенит, обливаше дефилето с светлината и топлината си и го превръщаше в ослепителна пещ, врящ, неподвижен от снажежен въздух. И все пак не беше случайно, че избраха да прекусят пролома именно в този час. Налагаха си този ад поради една съвършено проста причина. Горещината правеше змеевете лениви, почти ги убиваше и те дремеха по върховете на скалите. Бдителността им беше намалена и тъй като мързелуваха, реагираха късно и можеше да не проверят откъде идва шум, който не се повтаря. Колкото и неприятна да беше тази горещина за хората и техните коне, тя беше техен съюзник. Пазеше ги. Или поне те така се надяваха. След час Теожен спря, плешивата му глава блестеше от пот и той изчака да се съберат останалите. Тук пукнатината беше тясна и парчета от нападали скали я бяха задръстили. Трябваше да се изкачват по струпаните блокове и да се провират между тях. Конниците слязоха на земята. Аз първи, каза Орвейн тихо. Граф де Аргор се съгласи. Като държеше коня си за юздата, Орвейн тръгна между скалите, които понякога бяха опасно нестабилни. Обмисляше, внимаваше, наблюдаваше, не стъпваше на посоки. Успя да премине и можеше да посочи пътя. Другите го последваха, един след друг. Първо Теожен. После Лестер. Лорн. И накрая Гаралт. Всеки сдържаше дъха си, страхуваше се да не се подхлъзне, да падне, да не почувства как някоя скала се клати под него или под коня му. Онези, които чакаха, не бяха по-малко нервни. Поглеждаха тревожно към ослепителното небе всеки път, когато се търкулнеше камъче или някоя скала проскърцваше. Стените, издигащи се около тях, им се струваха особено крехки. Блоковете, от които се спускаха нишки прах, когато вятърът духнеше по-силно, струваше им се, че всеки момент ще се отцепят. Нищо подобно не се случи и всички изпитаха огромно облегчение, когато Гаралт премина срутването. Оставаше само конят му да слезе от една плоска скала, което той направи умело. Но бутна един камък, изпод който изскочи змия и го ухапа по крака. Конят се изправи на задните си крака и изцвили от страх и болка. Гаралт трябваше да пусне юздата. Наложи се да скочи, за да хване коня си за муцуната и успя някак да го успокои. Твърде късно. Останалите бяха замръзнали на място в очакване да чуят шум, движение, почти не смееха да вдигнат поглед. Времето застина и в продължение на няколко много дълги секунди се чуваше само вятърът. После една крилата форма се хвърли в празнотата от височината на скалите. Там. Извика Лорн. После втора, трета. На седлата. Заповядате, Ожен. Бягайте. И петимата яхнаха конете си и се впуснаха в галоп. Проломът се събуждаше, излизаше от вцепенението си. Изпълни се с пронизителни крясъци и с плясък на крила. Прибавена към копитата, които биеха прашната земя в бесен бяг, шумотевицата стана оглушителна. Конниците препускаха с цялата си бързина, прескачаха препятствията, без да намаляват и без да се обръщат назад. Знаеха, че за тях спасението беше в бягството. Най-лошото, което можеше да се случи, беше станало и вече нищо не можеше да се направи. Трябваше да бягат. Да се измъкнат. Да излязат от пролома, преди да бъдат хванати. И да се молят змеевете, доволни, че са прогонили натрапниците от своята територия, да не ги преследват по-нататък. Лорн не се молеше. Съсредоточен, той пришпорваше коня си колкото сили имаше. В този момент не го интересуваше дали ще умре веднага след като се измъкне от този бучащ ад, само да се измъкне. После щеше да мисли. После щеше да има време да съжалява и да се чуди какво да прави. Лорн мислеше само как да оживее. Да оцелее. Теожен и Орвейн бяха отпред. Гаралт беше наравно с него. Не виждаше Лестер, значи идваше след тях. Или беше паднал. В този хаос беше невъзможно да различи нечий галоп от друг. И най-вече Лорн чуваше прекрасно пронизителните крясъци и пляскането на кожените криле, които се приближаваха. В главата му нахлуха спомени. Спомени от кошмари в свят от мъчения и призраци, които нощ след нощ, непрестанно го бяха измъчвали.
Шумът от преследването се превърна в шум от вечна буря, чието гръмотевици разтърсваха една прокълната крепост. Оплаши се. Заболя го коремът. Студена пот обля гърба му. Небето се изпълваше с крилати силуети. Змеевете ставаха все по-многобройни, събуждаха се и излитаха, едните вдигаха под тревога съседите си, които събуждаха други и с крясъците си предизвикваха някаква заразна истерия. Повечето се издигаха по инстинкт над пролома, търсеха опасността, която застрашаваше колонията, не я намираха яростно, тревожно, неспокойно се предизвикваха, караха се, понякога се биеха. Само няколко забелязаха конниците на дъното на дефилето и се спуснаха върху тях. Преследваха ги около десетина, сред тях една стара женска, чийто размах беше такъв, че сякаш можеше да докосне стените на пукнатината, когато се оказваха сближени. Лорн видя как Гаралд го задмина. Пришпори коня си безмилостно, но нищо не се получи, той губеше сили и намаляваше скоростта си. За щастие, краят на пукнатината вече се виждаше. Отпред, в края на скалистите стени край тях, се виждаше ивица ослепителна светлина, водеща към спасението. Тогава Лорн разбра, че има шанс. Въпреки коня си, който губеше сили, въпреки змеевете, които завземаха все повече пространство, той разбра, че можеше да се надява да се измъкне. Това щеше да е справедливо. Дори много справедливо. Но само ако конят му издържеше и лошият късмет не се намесеше. Пое риска да погледне назад. Лестер беше все така на седлото, но беше изостанал с няколко хвърлия. Зад него змеевете летяха ниско над земята и скалите с големи, мощни размахвания на крилете, с отворена уста и изпъкнали зъби, с пламнали очи. Изведнъж една сянка надвисна над Лорн. Наведе се на време, един змей се спускаше върху него от висините. В последния момент изправи полета си и ногтите му се сключиха в нищото. Изрева от разочарование, докато се отдалечаваше с разперени криле, понесен от инерцията си. Теожен и Орвейн напуснаха пролома Лаес. След тях Гаралд. Лорн го следваше наблизо. После Лестер. Те не спряха. Галопираха, без да намаляват и без да се обръщат, щастливи, че са избягали от пещта, от страховитите крясъци, от смъртоносната клопка на процепа. Повечето от змеевете се отказаха, когато започнаха да се отдалечават от пролома и от гнездата, от малките, от яйцата, които пазеха. Бяха преминали. Бяха успели или поне така започваха да си мислят, когато голямата змеица, последната, която продължаваше да ги преследва, удари Лестер и го накара да изтърве стремената. Лорн човика му и видя как се изтърколи в праха, докато другите продължаваха да препускат напред. Лорн взе решение за части от секундата. Изкрещя и като опана юздите, накара коня си да спре, да се завърти на задните си копита и веднага да тръгне в обратната посока. Към Лестер, който вадеше меча си и се клатеше като пиян. И към старата змеица, която вече се връщаше. Тя премина втори път. Все още замаян, Лестер я видя в последния момент и успя единствено да се защити от ногтите й. Тя го повали на земята, преди да се обърне обратно малко по-нататък. Лестер успя някак да се изправи. Смело се изправи срещу нея, макар че погледът му беше замъглен. Светът като че ли танцуваше. Планините бяха като вълни и той успяваше единствено да различи силуета на съществото, което се спускаше върху него с крясък. Това трето преминаване щеше да е окончателно. Лестер нямаше да оцелее и той го знаеше. Реши да вложи последните си сили в единствения удар, който можеше да нанесе на старата женска. Нямаше да я убие, но щеше да й остави доста лош спомен. Зае отбранителна позиция. Лорн се появи в мига, когато змеицата плавно се спускаше върху Лестер с протегнати напред ногти. Конят му се втурна напред, направи невероятен скок и мина под протегнатия врат на влечугото. С юзди, стиснати между зъбите, Лорн размахваше меча си с две ръце. Удари. Скантската стомана проблесна и преряза. Змеицата изрева. Конят изцвили и потрепери. Плисна кръв. Лорн беше изхвърлен от седлото. Голямата змеица мина по край Лестер и падна зад него. Главата й отскочи по-нататък. Търкулна се. После спря в една скала. Звезда, звезда, звезда. Лорн някак се изправи на крака с меча в ръка. Заслепен, прашен, с ударено чело, вдигна очилата си от земята, сложи ги, изчака очите му да свикнат. Лестер изглеждаше жив. Тогава Лорн се разтревожи за коня си. Потърси го с очи и го видя. Изглеждаше добре.
Тръгна към него. После вдигна поглед към висините. Но небето беше чисто. Разтревожени от вика на Лорн, Теожен, Орвейн и Гаралт също обърнаха. Скоро и те дойдоха. Орвейн и Скандът останаха до Лестер, а Теожен подкара коня си към Лорн. Лорн бавно се връщаше, като теглеше за юздата преуморения си кон, който леко накуцваше. Спря като видя, че графът се приближава. Зачака. На свой ред Теожен спря пред него и остана на седлото. Гледаха се мълчаливо, после графът каза. Благодаря. Лорн кимна. И като продължи да върви, рече. Петима мъже няма да са в повече за това, което ни очаква. Глава 9. Преминаха един проход, който ги отведе в долината Горлас, и спряха чак вечерта. Спадането на нощта бдителността им намаля и с изненада установиха, че опасно дремят, яздейки коне, които се движеха с последни сили и заплашваха да се страполят във всеки един момент. Ала трябваше да напредват на всяка цена, колкото бе възможно. Не знаеха дали са изпреварили гелтите, или не. Едно нещо беше сигурно, те не бяха далеч. В тъмнината голямата мъглявина беше особено бледа, а луната я нямаше. Теожен прецени, че е по-разумно да починат на завет до иглолистната горичка на един хълм. И този път лагеруваха без огън. Не ядоха, бяха гладни и изтощени. Знаеха, че нямаше да могат дълго да продължат така, без храна и без почивка. Също така знаеха, че скоро нямаше да имат възможността да заловят гелтите, които преследваха. Трябваше да стане или на следващия ден, или никога нямаше да се случи. След това гелтите щяха да намерят убежище в своята територия и нещастниците, които бяха пленили, ако все още бяха живи, щяха да са изгубени завинаги. Лестер пръв видя огньовете в далечината. Звезда, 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 Лорн преряза гърлото на първия часови. Младият гелт беше заспал седнал. Лорн затисна устата му с ръка и я задържа така, докато траеше кратката му агония. После безшумно положи трупа на земята и напрегна всичките си сетива, за да огледа наоколо. Беше първият сивкав час от зазоряването и гелтският лагер още спеше. Но още колко време? Бяха прекосили долината и се бяха приближили колкото можаха на кон. После оставиха конете, скрити в издълбаното корито на една пресъхнала река. Бяха махнали от себе си всичко, което можеше да предизвика шум или да привлече поглед. Почерниха лицата си и тръгнаха с големи, безшумни крачки, приведени, възползващи се от тъмнината и от най-малката неравност на терена, като принужда изчакваха да се появят облаци, за да преминат откритите пространства. Бяха се разбрали първо да премахнат часовите, после се надяваха да намерят пленничките, преди да бъде дадена тревога и да започне битка. Но вече започваше да се развиделява. Гелтите не след дълго щяха да се събудят, за да продължат пътя си. Освен ако... Заинтригуван от някаква миризма, Лорн вдигна една дървена чаша, паднала до трупа, и я помириса. Миришеше на ракия. Часовият беше заспал на поста си, защото беше пиян. Значи гелтите се бяха напили и огньовете, които бяха запалили тази нощ, трябва да бяха огньове от радост. Защо тази непредпазливост? Може би бяха решили да отпразнуват предварително успеха на своите нападения, но това нямаше значение. Гелтите лагеруваха на дъното на пропаст, над чието склон бе надвиснала скала, приличаща на клепач. Лорн беше видял трима часови посредата на този склон. Обърна се надясно и видя Лестер, който му правеше знак, че всичко е наред. После се премести наляво, заобиколи една голяма скала и видя Гаралт, който се приближаваше безшумно до третия часови. Този беше буден, но заед да пика и леко се поклащаше. Някакъв шум привлече вниманието на Лорн. Обърна се нагоре и видя един войник, който излизаше от палатка от съшити кожи. Беше единствената в лагера. Повечето гелти спяха върху одеяла под открито небе или там, където пиянството ги беше повалило. Този, който току-що се беше появил, се протегна и се прозя. Носеше само панталони. Беше висок, мускулист. Цветът на лицето му беше кафеникав. Лорн веднага видя в него стойката на вожд. Главата му беше обръсната, освен на тила, откъдето дълга плитка черна коса с червеникави оттенъци падаше между плещите му. Лорн почувства как го облива студена пот. Високият войник щеше да го забележи или да забележи Гаралт и той нищо не можеше да направи. Скандът не беше видял опасността. Той скочи върху часовия, обездвижи го и му преряза гърлото. Не вдигна никакъв шум, но движението беше достатъчно. Гелтът извърна глава и облещи очи.
Сърцето на Лорн пропусна един удар. Спусна се, но беше прекалено късно. Войникът вече надаваше боен вик. Докато пълзеше нагоре към гелтския лагер, Лорн чу Теожен и Орвейн да крещят атака. Изкорми с лекота първия объркан, невъоръжен войник, но трябваше да избегне ударите на втория. Отвърна му, изплъзна се от неговото острие, ритна го с коляно в корема, хвана го за косата и заби меча си в гърлото му. За успокоение на съвестта Лорн потърси пленничките с очи, но лагерът вече се беше превърнал в сцена на ожесточен бой. Някакъв нож изсвистя по край ушите му, ножът на Орвейн, който се заби в гърдите на един гелт, готвещ се да го нападне отзад. Лорн едва успя да отправи благодарен поглед към стария рицар, върху него се спускаше воин, въоръжен с два окървавени боздогана. Лорн се наведе, приметна гелта през рамо и го хвърли да се търкаля в праха. Но онзи веднага се изправи, за да го нападне отново. Разпенен, озъбен и с блеснали очи, той беше в плен на някаква убийствена лудост, която застави Лорн да отстъпи и да се защитава, и отново да се защитава. Накрая ловко се изплъзна, отряза дясната китка на противника си и като се завъртя около себе си, го обезглави с едно движение на острието. Възползвайки се от краткото затишие, Лорн спря и прецени положението. Все още бяха по-малко на брой, но ефектът на изненадата беше в тяхна полза. Вече 10 гелтски войници лежаха на земята мъртви или тежко ранени, а другите не успяваха да се организират. Може би щяха да успеят да се измъкнат, доколкото Лорн можеше да прецени в хаоса от викове, омраза и насилие, които го обкръжаваха. Теожен се биеше с вожда, който беше вдигнал тревога, ранен в ръката, Лестер обезоръжи един гелт и му разби главата с собствения му боздуган. Гаралт изкорми един войник с удар на брадвата, преди да отсече рамото на друг. Орвейн довършваше чисто един противник, паднал на колене. Кръвта течеше, пръскаше, мокреше лицата и попиваше в земята. Сред трясъка на оръжията стенанията на ранените се смесваха с стоновете на предсмъртна агония. Тогава Лорн ги видя, зад блъсканицата. До скалата 5 жени с мръсни коси и разкъсани дрехи бяха завързани за китките към колчета, забити в земята. Възползвайки се от това, че никой не ги наблюдава, те дърпаха кожените връзки, без да се страхуват, че може да се наранят. Удряйки наляво, удряйки надясно, Лорн отхвърли един гелт с умрук, преряза гърлото му с опакото на острието и се насочи към пленничките. Отстрани още един противник, който му се изпречи, но не видя ранения гелт, който изскочи насреща му и го блъсна на земята. Вкопчиха се един в друг и се затъркаляха в прахоляка. Главата на Лорн се удари в един кръгъл камък. Болката беше страшна и го заслепи. Смъка се вдигна на крака, остана за момент олюляващ се, погледът му беше замъглен, ушите му бучаха. Противникът му също се мъчеше да се изправи. Лорн разбра и се хвърли върху него. Удари го яростно с рамо, повдигна го от земята и го пусна да падне с цялата си тежест. Ударът остави гелта задъхан, но усилието изчерпа силите на Лорн. Зави му се свят, направи няколко непохватни стъпки назад и едва успя да запази равновесие. Но гелтът беше смел, изправи се и извади нож. Присви очи, сякаш се мъчеше да види през плътна мъгла, после погледът му падна върху Лорн и нападна с крясък. Лорн го чакаше. Успя да сграбчи китката на гелта и да го изрита веднъж, два, три пъти в корема. Но противникът му отслабна съвсем леко и го удари с глава в лицето. Лорн полетя назад към една скала. Повлече и войника с себе си и се оказа изпънат до скъсване, смазан между камъка и своя противник. Видя острието на ножа на няколко сантиметра от лицето си. Гелтът държеше оръжието си с две ръце и натискаше с цялата си тежест. Лорн не можеше нито да го отблъсне, нито да извърне ножа. По-лошо, чувстваше как силите го напускат. Бавно, неумолимо острието се приближаваше. Лорн се съпротивляваше с всички сили, лицето му се изкриви от болка, пот се лееше от него. Потта го заслепяваше, но не до толкова, че да не вижда стоманеното острие, което трепереше, насочено към бледото му око. Мигайки, отраска клепача си. И изведнъж гелтът престана да се бори. Изпъна се и се свлече като ударен от гръм. Тогава Лорн видя кой стоеше зад него с голямо кървавен камък в ръце. Беше една от пленничките. Боса. Мръсна. С изпънати черти и блуждаещ поглед. От разранените й китки висяха кожените върви. Роклята й беше раздрана. Беше млада. Имаше големи, светло-сини очи. Рошавата й коса падаше на тежки черни кадрици. Изглеждаше изгубена, пречупена.
На Лорн му се стори красива. Звезда, звезда, звезда. Един час по-късно, в мирната светлина на зората, всички гелти, които не бяха избягали, бяха мъртви. Без да трепнат, Орвейн и Гаралт се заеха да довършат ранените, докато Лестер се грижеше за пленничките, а Лорн отиде да доведе конете. Взеха само един затворник, предателят, който беше водил гелтите в планините на Аргор и когато Теожен искаше да съди. Беше заловен от Орвейн, който едва не го уби с умруци, заслепен от ярост. Състоянието на мъжа беше лошо, дотолкова, че се съмняваха дали ще издържи пътуването на връщане. С счупени зъби и челюст, той не беше и в състояние да отговаря на въпроси, дори не знаеха името му. Освен коне, гелтите бяха оставили храна и оръжия, и дори част от плячката, ограбена в Аргор. Тъй като имаше достатъчно коне, които да бъдат натоварени, Теожен заповяда да вземат всичко и те скоро вдигнаха лагера, оставяйки труповете на лешоядите. Глава 10. През първите дни от обратния път се страхуваха да не ги преследват. Но стана ясно, че гелтите просто бяха избягали и нямаше да се върнат. Тогава намалиха скоростта, оставаха да лагеруват по-дълго, избягваха опасните проходи, вървяха по по-леки пътеки. С пленничките се държаха внимателно, но не ги разпитваха за това, което бяха преживели, и оставиха по-силните да се погрижат, по-женски, за по-слабите, по-измъчените. Лорн обаче забеляза, че една от тях стоеше в страни от другите. Беше младата жена с светлите очи, която му беше спасила живота. Другите говореха малко с нея, избягваха я, не й възлагаха никакви задачи, но никога не забравяха да й донесат ядене. Една вечер, докато почиваха, Лорн седна до Орвейн и го попита дали знае коя е тя и защо има право на такова отношение. Казваше се Майрин. Вещица, обясни старият рицар, преди да се изплюе между краката си, за да избегне проклятието. Лорн не попита повече. Ала беше заинтригуван и ден след ден все повече се чувстваше привлечен от младата жена. Красотата й не обясняваше всичко. Нито пък мистериозността й. Имаше нещо друго, нещо като близост, едновременно дълбока и физическа, която може би и тя изпитваше и сякаш разбираше по-добре от него. Често улавяше погледа му, докато той я гледаше, и го понасяше с странно спокойствие. Спокойствието на човек, който знае и чака. Звезда, звезда, звезда. Една нощ Лорн се събуди внезапно и видя Майрин, която беше клекнала до него и го гледаше, едната страна от лицето й беше осветена от пламъците, другата се криеше в мрака. Започва, каза му тя с тона, с който той беше казал на ранения войник, при пристигането си в Аргор, че ще умре. Тогава забеляза, че му беше горещо, много повече, отколкото можеше да се очаква от горещината на близкия лагерен огън. Но потта му беше ледена. И трепереше. В същото време разбра, че болка пронизва лявата му ръка, започвайки от белега. Тъмнината. Стенанията и гърчовете на Лорн скоро събудиха лагера и предизвикаха безпокойството на всички. Трескав, с напрегнати мускули и разкъсвани от болки вътрешности, той виждаше силуетите, които се събираха и се надвесваха над него. Надигнаха се гласове. Какво става? Болен ли е? Какво му е? Лорн. Лорн. Сред суматохата се отдели един глас, ясен и спокоен, гласът на Майрин. Това е тъмнината. Това породи безпокойство. Тъмнината. Той е обсебен от тъмнината. Но Лорн. Погледни. Ще умре ли? Сега вече някакви призраци се навеждаха над него. Призраци, дошли от Далрод, внимателни и жестоки. Те го гледаха как се бори с невидимите връзки, които изгаряха крайниците му и се хранеха от неговата лудост. Един мъж ги разблъска. Не, не, каза Теожен. Няма да умре. Оставете, зная какво е. Хайде, помогнете ми, графе, каза Майрин. Орвейн, ела да ми помогнеш. Останалите, дръпнете се. Дръпнете се. Не сте на представление. Лорн почувства как хладни ръце го държаха здраво. Против волята си, той се бореше с тях, искаше да се освободи. Но напразно. Като си напяваше нещо, вещицата сложи ръка на челото му. Лорн почувства сякаш разтопено олово минаваше през главата му и се изливаше по гръбнака му. Закрещя като луд. Риташе. Бореше се. Но въпреки това чу молитви, молитвите на жените, паднали на колене, които молеха за защита дракона крал. Накарайте ги млъкнат, извика Майрин, преди да продължи с заклинанията си, ръката й продължаваше да е залепена за горящото чело на Лорн.
Тихо, жени! Заповяда Теожен. Тишина. И изведнъж всичко свърши. Лорн изгуби съзнание в мига, когато едно парче от тъмнината го напускаше. Не видя как Майрин се дръпна назад, сякаш някой я беше ударил през лицето, нито Теожен, който я прикрепеше, докато тя изплюваше, изнемощяла, едно голямо парче черна жлъч в огъня. Звезда, звезда, звезда. На другия ден слънцето вече беше високо, когато Лорн се събуди. Чувстваше се с отпочинал дух, но тялото го болеше, сякаш го бяха изтезавали. Седнала на същото място до него, Майрин деше. Добър ден, каза тя, когато той отвори очи. Добър ден, изправи се той с изкривено от болка лице. Как съм? Младата жена се усмихна. По-добре. Поне се надявам. Вземете, изпийте това. Тя подаде на Лорн едно канче, което той изпи на един дъх. И веднага съжали. Сместа, която беше погълнал наведнъж, имаше вкус на пръст и горчиви треви. Какво е това? Попита той, като сдържаше гаденето си. Може би трябваше да се тревожите преди да го изпиете, а? Не е лъжа. Присвил клепачи срещу ослепителното слънце, Лорн погледна мъжете и жените, заети с заниманията си в лагера. Забеляза, че го поглеждаха крадешком и говореха тихо, както и че се колебаеха да се приближат. Реши да не им обръща никакво внимание. Благодаря, каза той и върна канчето на Майрин. За това. И за тази нощ. Няма за какво. Как разбрахте, че ще имам криза? Защото вие го знаехте, нали? Младата жена повдигна дългите си коси зад дясното си ухо и показа, там, в кожата й, печат, подобен на този, който Лорн имаше на обратната страна на ръката си. Но нейният беше по-малък и камъкът му беше сив. Родена съм с това. Ето защо, помисли си Лорн, веднага беше почувствал такава близост с Майрин. Тъмнината беше познала тъмнината. Няколко дни ще се чувствате по-добре, каза тя. Но не мислете, че сте излекуван. Аз само облегчих състоянието ви. Лорн кимна. Все пак благодаря. Дойдете, Ожен. Е, рицарю, как се чувствате? Попита той енергично. По-добре. Прекрасно. Майрин се изправи. Оставям ви. Нали не ви гоня? Не, имам работа. Граф де Аргор погледна как младата жена се отдалечава и каза. Хубаво момиче. После се наведе, за да застане на една височина с Лорн, и с сериозен вид тихо попита. Как сте, рицарю? Наистина. Добре съм. В състояние ли сте да яздите днес? Да. Вчера оплашихте всички. Трябваше да ме предупредите, че... Чудеше се какво да каже, но не можа да намери подходящите думи. Е, вие знаете. Кризите са все по-нарядко, каза Лорн. Много добре. Много добре. Това ми е познато, знаете ли? Тъй като Лорн повдигна вежда очудено, Теожен разбра, че го е подвел. Не, уточни той. Не аз, но жена ми. Тя. Тя умря от това. Изненадан от това признание, Лорн не знаеше какво да каже. Съжалявам, едва чуто каза той. За миг графът остана меланхоличен и замислен, с изгубен поглед. После се съвзе и бързо се изправи с възвърната енергия. Хъпнете нещо и се пригответе, рицарю. Вдигаме лагера след час. Звезда, звезда, звезда. Последните дни от пътуването минаха без произшествия, Лорн и Майрин най-често яздеха един до друг, без да говорят. После една вечер видяха огньовете на кулите на Аргор и разбраха, че са спасени. Нощта беше весела за всички, освен за Майрин. Лорн не разбра защо, но нищо не попита. На другата сутрин тя вече беше тръгнала, когато Лорн и останалите се събудиха. Никой не знае коя е тя всъщност, обясни Теожен. Била случайно в едно от селата, нападнати от гелтите. Дошла да продава отварите си. Изглежда, че нарочно привлякла вниманието към себе си, за да позволи на една майка и двете й дъщери да се скрият. Лорн се обърна към графа, който добави. Ще я видите отново, ако такава е волята на сивия дракон, рицарю. Хайде, на път. Глава 11. След една седмица почивка в Каларин, замъкът на граф де Аргор, Лорн прецени, че за него беше дошло време да тръгва. Беше се възстановил от умората и раните, беше си върнал спокойните нощи благодарение на Исарис и се чувстваше готов да продължи мисията, която върховният крал му беше възложил. Да се опознаят с Теожен беше едва началото. Сега трябваше да отиде в Ориал, столицата на Върховното кралство. Освен това скучаеше и притесняваше.
също като Теожен и другите, и той беше посрещнат като герой, когато се върнаха с освободените пленнички. Също като тях, и той беше страдал и беше гледал смъртта в лицето. Също като тях, и той беше рискувал всичко, за да спаси жени, обречени на робство, жени, които не му бяха никакви. Бяха го чествали. Графът го беше поканил да остане колкото иска в Каларин, където винаги щеше да е добре дошъл. Моята врата винаги ще е отворена за вас, рицарю. Но малко по малко. Лор не търсеше нито компанията, нито симпатията на никого. Не отговаряше на проявите на приятелство или уважение. Изобщо не го интересуваше дали го харесват или не. Както и дали му се възхищават. Беше меланхоличен, говореше малко, не се усмихваше. Прекарваше по-голямата част от дните в четене, тренировки и дълга езда в равнината, единствен приятел му беше котката. Поведението му, предизвикващо притеснение, накрая беше възприето като презрение. И тъй като за него се говореше много, скоро се разчу, че кралят го беше направил свой пръв рицар, но и че е бил затворен 3 години в Далрот и че току-що е излязъл оттам. А за какво престъпление точно? Хората не знаеха, дори и някои да говореха за високо поставено предателство. Каквото и да беше, трябва да е било нещо тежко, много тежко. Скоро Лорн предизвикваше от другите единствено недоверие и отхвърляне. Обитателите на замъка го избягваха и вече не го заговаряха освен на масата на графа. И ако лявата му ръка продължаваше да привлича погледите, то беше, за да видят на нея прословутия ониксов пръстен с герба, както и да се опитат да отгатнат как изглежда печатът от червен камък под кожената превръзка. Питаха се за мотивите, които бяха накарали върховния крал да издигне Лорн до ранга на пръв рицар на кралството. Говореше се за тъмнината и за начина, по който тя уврежда душите. Всички души. Разказваха си кризата, която беше преживял, и разбира се, слуховете преувеличаваха. Накрая хората започнаха да се питат дали в него няма някаква много силна част от тъмнината, дали присъствието му не е вредно за тях. И в Каларин започна да се чува, че може би Лорн беше донесъл нещастие на похода, воден от Теожен. Звезда, звезда, звезда. Добър вечер. Беше вечерта преди да замине. Нощта се спускаше и Лорн се беше облегнал на голям прозорец, за да се порадва сам на вечерната прохлада. Зад тъмните си очила той гледаше залязващото слънце, което потъваше зад един огромен процеп между 2 далечни върха. Лорн се обърна, за да види тази, която се приближаваше. Позная, но не знаеше коя е тя. Беше я забелязал на вечерята, седеше вдясно от Теожен и разговаряше с него като близък човек. Беше пристигнала същия ден в замъка. Висока, слаба и с рядка красота и изисканост. Тъй като всички се отнасяха към нея с огромно уважение, Лорн си помисли, че сигурно принадлежи към висшата аргорска аристокрация. Но не си спомняше да я е виждал в двора на Върховното кралство или другаде. Непознатата се усмихваше, облечена в роклята в бяло и сиво, която носеше на вечерята, доста обикновена рокля, но с съвършена елегантност, която подчертаваше силуета й. В нейните ръце Исарис позволяваше да бъде почесван по врата и спокойно мъркаше. Ваша е, нали? Лорн я погледна. Като продължаваше да се усмихва, тя му подаде котето. Той взе животното, което веднага скочи на раменете му. Как се казва? Попита жената. Исарис. Хубаво име. Това означава душа на скантски. Вашата майка беше скантка, нали? И кралица воин. Лорн не отговори. Почака. После попита. Коя сте вие? Госпожа Мерил. На вашите услуги. Лорн примига. Жената му подаваше фината си ръка и когато видя китката й, подозренията му се потвърдиха. Символните мотиви на татуировка, отцветена в червено, жълто и синьо, тръгваха от обратната страна на ръката и изчезваха под маншета. Лорн знаеше, че стигат до рамото, а несъмнено продължаваха и по-нататък. Госпожа Мерил беше Лилия. Лорн Аскариан. Вече чух да се говори много за вас, рицарю. Вместо обяснение погледна многозначително белязаната ръка на Лорн. Но какво посочваше, пръстена или каменния печат? Вероятно и двете. Като се обърна към прозореца, Лорн сложи Исарис на перваза и загледа светлините на залеза, които очертаваха черните силуети на хребетите. Госпожа Мерил дойде до него и двамата останаха за момент без да говорят, достатъчно, за да забележи, че присъствието на лилията не му беше неприятно. Това изобщо не беше очудващо, лилиите умеят да се харесват,
както убийците умеят да убиват. Опитайте се да не им се сърдите прекалено. Лорн се намръщи. Моля. Видях как се отнасят към вас хората от замъка. А зная и какво сте направили. Не им се сърдете много. Простете им неблагодарността. Не ме интересува. Наистина ли? Не го направих, за да им се харесам. Тогава защо го направихте? Лорн се замисли. Някой трябваше да го направи, каза той. Освен това не бях сам. Това не намалява заслугите ви. Помислете по-скоро за заслугите на тези, които загинаха. И внезапно попита. Какво искате от мен? Отначало лилиите бяха орден на елитни куртизанки. Те продължаваха да са такива, но мисиите им се бяха разнообразили с времето. Красиви, интелигентни и образовани, те пътуваха много и имаха достъп навсякъде, използваха ги като вестители, шпиони, посредници. Дискретни и влиятелни, уважавани, те бяха богати служители и познаваха тайните на влиятелните хора. Но никога не забравяха да пазят собствените си интереси. Госпожа Мерил не се раздели с миролюбивата си усмивка. Исках само да ви поздравя, рицарю. Граф Теожен говори само хубави неща за вас. А и човек не среща всеки ден по някой пръв рицар. Нито някой бивш отдал род, нали? Лилията не мигна. На пръв поглед би могъл да помисли, че е на 30 или 35 години, но Лорн отгатна, че е по-възрастна поне с още 10. Спокойно й даваше 40. Това се дължеше на нейната увереност и на дълбочината на погледа й. А също и на малките бръчици в ъгълчетата на очите й. Както и на една ведрина, която младостта не познава. Дължеше се и на уважението, което и засвидетелстваха, уважение, което трябваше да отговаря на ранга и в ордена. Всъщност, повечето лилии се оттегляха, щом красотата им повехнеше. Оставаха само тези, които искаха и можеха да се издигнат в йерархията. Оставаха само най-добрите. Струва ми се, че бяхте оневинен, рицарю. Лорн вдигна рамене. Това е като белег върху лицето. Няма значение дали ударът е бил заслужен или не. Няма значение дали този, който го е нанесъл, съжалява или не. И все пак кралят ви повери пръстена на пръв рицар на кралството. Това означава, че ви дава цялото си доверие. Лорн сведе поглед към пръстена от оникс и сребро на лявата си ръка. Известни му бяха някои от причините, които бяха накарали върховния крал да го направи пръв рицар. Не всичките бяха добри и сигурно имаше и други, които не му бяха известни. Но в едно беше сигурен, този пръстен щеше да привлича любопитството, безпокойството и завистта. Какво искате от мен? Повтори той. Внимаваше, убеден, че лилията крие намеренията си. Единствено да ви уверя в симпатията ми към вас, рицарю. До такава степен ли ви е неприятна? Лорн почувства как Исарис слага меката си лапа на белязаната му ръка. Пое си въздух и се успокои. Не, призна той. Във властта на тази жена имаше нещо магическо, опияняващо. Но той нямаше желание да се бори. Бих желала също така да ви уверя, че преследваме една и съща цел, каза лилията меко. Вие и аз. Е, вие и ние. Тя отново се усмихваше. И каква е тази цел, госпожо? Ами доброто на Върховното кралство, разбира се. Лорн дълго я гледа, без тя да покаже каквото и да било вълнение. После се усмихна странно и отнасяйки Исарис, си тръгна. Лека нощ, госпожо. Лека нощ, рицарю. Доскоро. Звезда, звезда, звезда. На другия ден много рано Лорн само седла коня си. С Исарис на рамото си, той го изведе от конюшнята, докато замъкът се пробуждаше под първите светлини на зората. Прекоси двора и намери Теожен при решетката на вътрешната крепостна стена. Лорн се изненада, защото се беше сбогувал с графа още вечерта, след един разговор насаме, в който беше обяснил подробности от мисията, която върховният крал му беше поверил. Но Теожен го чакаше, облечен в дълъг подплатен кожух, с ботуши, кръстът му беше пристегнат с широк колан. Добро утро, рицарю. Добро утро, графе. Исках да ви пожелая лек път. И още веднъж да ви благодаря. Няма за какво. Светлината все още беше мека, Лорн не носеше очилата си, нито беше сложил качулката. Теожен можеше да го погледне в разноцветните очи. В тях не прочете нищо. Елате, каза той след кратко колебание. С жест покани Лорн да го последва. Лорн сложи Исарис върху седлото на коня си и двамата мъже направиха няколко крачки заедно, докато седналото коте ги следваше с очи.
Планът на краля има всички шансове да се провали, каза графът. Що се отнася до идеята да създаде отново Ониксовата гвардия? Той замислено поклати глава. Но приключението си заслужава опита и вие можете да разчитате на моята помощ. Несъмнено кралят скоро ще ви призове. Вас и вашите ездачи на змейове. Аз сами оставам на служба при върховния крал. Лорн кимна. Но вие, рицарю, вие ще сте съвсем сам, поде отново Теожен. Ще трябва да намерите и други съюзници освен мен. И то доста по-наблизо. Този пръстен ви издига и ви пази, но в същото време ви излага на опасност и не ви прави неуязвим. Не се доверявайте на никого и внимавайте за ножове нощем. И не забравяйте да идете при Сибелиус. Вчера ви говорих за него, той ще ви е от голяма помощ. Той е стар приятел. Отговарям за него. Ще го потърся. Графът замълча за миг, докато се връщаха към коня на Лорн. После каза. Продължавам да не разбирам какво ви мотивира, Лорн. Но вие се готвите да направите невъзможното в името на върховния крал и поради тази причина. Той не довърши. С Лорн здраво си стиснаха ръцете. Някои победи отначало са били обречени битки, нали? Звезда, звезда, звезда. Теожен отиде при госпожа Мерил до едно от укрепленията на вътрешната крепостна стена. Увита в сиво пълто, което вятърът развяваше, тя гледаше Лорн, който се отдалечаваше към утринното слънце. Е, наистина не зная какво да мисля за този Лорн, призна графът. Той е смел, интелигентен, решителен и е един от най-добрите войни, които някога съм срещал, но... Остави изречението си недовършено и безпомощно тръсна глава. Мислите ли, че може да успее? Попита Лилията. Мислите ли, че кралят е направил правилния избор? Не зная, призна Теожен. А е вярно, че кралят допусна много грешки, откакто царуването му върви към своя край. Но ако този мъж, върнал се от ада, е единственият шанс, останал на Върховното кралство, тогава трябва да го опитаме. Трета част. Лятото на 1547 година. Глава 1. В събранието на Ирканс седмият пазител беше този, който настояваше пред събратята си и отстояваше освобождаването на рицаря с меча, за да се изпълни съдбата му. Противоположни мнения се бяха чули и събранието беше обсъдило и решило в полза на седмия, въпреки противопоставянето на третия и на други. Беше определен пратеник и рицарят с меча се видя освободен от цитаделата на мрака и от мъченията на тъмнината. Тогава звездата на рицаря отново заблестя в небосвода на сивия дракон, но блясъкът и беше злокобен. И всички се усъмниха в правотата на решението си. Хроники книга на тайните, свечеряваше се. Белият драк беше запалил огън на една полянка. Конят му беше вързан недалеч, той седеше на един повален ствол и гледаше как се пече един заек, който беше убил след обед, докато пътуваше. Беше облечен в прости, здрави дрехи, не носеше броня, а на колана му висеше дълъг кинжал. Люспите му бяха бели. На дясната си вежда имаше халка от черен аркан. Полегатите му очи бяха наситено тюркоазено сини. Скерен видя как пламъците на огъня му се усукват като моделирани от невидими ръце. Те изваяха бюст, глава и лице, скрито под широка качулка. Наоколо се спусна плътна тъмнина. Настъпи тишина, после призрачното видение се оживи и седмият пазител каза. Ние от сивия съвет настоятелно молим за вашата помощ. Дадена ви е, отвърна дракът с равен глас. Знаете ли древния език? Говоря го и го чувам. Това бяха ритуални формули. Пратеникът и пазителят подчертаха думите си с лек поклон с глава, преди да продължат разговора на език, забравен от хората. Видяхме, че звездата на рицаря с меча избледня. Той за малко не загина в желанието си да избяга от съдбата си, обясни Скерен. Спасихте ли го? Да. Какво стана с него след това? Рицарят разговаря с върховния крал в цитаделата и беше отведен пред дракона Серкарн. После отиде в Аргор, където се отличи и спечели уважението на граф Теожен. То ще му е от полза. Смятате ли, че е достоен за съдбата си? Не зная, призна белият драк, като претегляше думите си. Душата му е смутена. Звездата му блести с мрачна светлина, която затъмнява звездата на принца. Може би. Може би сме се заблудили. Признанието разтревожи Скерен, който се помъчи да остане невъзмутим и зачака. Но това, което направихме, не може да се върне назад, продължи пазителят. Дракът се съгласи.
Тъй като беше любимият пратеник на седмия пазител, той познаваше много добре тайните и интригите му. Беше изпълнявал многобройни мисии за него в продължение на дълги години. Винаги му беше служил вярно и предано, дори когато му се налагаше да тръгне по обиколни пътища, за да не се сблъска с събранието. Седмият пазител винаги беше действал без да се съобразява с никого. Той беше силен, горд и независим дух, който често беше действал самостоятелно и беше поставил останалите пред свършен факт. В неговите очи целта оправдаваше средствата, щом като тази цел изразяваше волята на сивия дракон, нищо не биваше да върви против съдбата. Това го беше довеждало до там да взема решения, които понякога бяха спорни, и въпреки призивите към подчинение от страна на събранието, надвишаваше правата си. Така и в този случай не се беше поколебал да прибегне до лъжа и хитрост, за да ускори освобождаването на този, чиято звезда започваше да се обвива в аура, пораждаща тревога. Къде се намира рицарят сега? Пътува към Ориал. Добре. Седмият пазител за втори път наведе глава и остави езика на драконите. Служете ни добре, каза той. Ще бъда пратеникът на дракона на съдбата, отговори белият драк. Други ритуални формули, които този път отбелязваха края на разговора. Скерен примига, когато появилата се фигура изчезна в извивките на дима. Плътната тъмнина около него се вдигна и отстъпи място на обикновен мрак. Гората се изпълни с шумове. На нощното небе се появи мъглявината. Глава 2. Ориал беше столица на Лангър, преди да стане столица на Върховното кралство, а още преди това и от край време беше сърцето на Имелорската империя, когато божествените дракони царуваха над земите, моретата, небесата и съдбите на хората. Нямаше по-славен и по-свещен град, нито по-обширен, нито по-населен. Пораженията от войните на мрака не го бяха пощадили и дори за малко тъмнината го беше потопила напълно. Но покровителството на Ейрал, белия дракон, го беше предпазило от пълно разрушение. Хроники книга на градовете, Сисарис на рамото си, Лорн пристигна на кон в квартала на червените павета. Това беше беден, простолюден, смърдящ квартал, чието стари къщи се опираха една в друга и образуваха лабиринт от улици, улички, дворове и тесни пасажи. Някога цял Ориал беше павиран в бяло. На някои места, където великолепието му беше останало непокътнато, все още беше така. Но другаде дървените му павета бяха станали сиви или мръсно кафяви. С изключение на квартала на червените павета. Тук паветата бяха каменни и имаха цвета на засъхнала кръв, така че никой не можеше да сбърка къде се намира, щом веднъж стъпеше на тях. Времето в края на този следобед беше хубаво. Лор носеше очилата си под качулката, облечен в сиво и черно, с скантския меч на кръста си, яздеше бавно, без да поглежда надясно или наляво. В червените павета всички се познаваха и странниците бяха рядкост. Лор беше забелязан. Предизвика внимание. И тревога. Не се надяваше на по-малко. Взе и Сарис на ръце и като прехвърли крака си, се плъзна от седлото пред една изоставена черна кола, наполовина срутена. Спря за миг да я погледне, напълно съзнаващ недоверчивите погледи, които привличаше. Защитена от стена, главната кула беше просто една развалина. Някога имаше такива кули на върха на всеки един от деветте хълма, на които беше построен Ориал. Тази беше последната. Някога Искуб беше защитавал стената. Сега от него беше останала една тинеста дупка, пълна почти догоре с буклуци, широка почти колкото подвижния мост, за който се предполагаше, че е там, за да позволява преминаването на дископа. Вдигнат подвижен мост, очевидно, и който нямаше никакъв изглед скоро да бъде спуснат. Все така безразличен към любопитните, които го наблюдаваха дискретно или не до там и тихо разговаряха зад гърба му, Лорн се приближи до една малка врата до главния вход. Понечи да я отвори, но успя само да я открехне, бравата й беше разбита, но беше завързана с верига. Лорн я отвори с силен ритник пред очите на всички. Влезе спокойно, като теглеше коня си за юздата. Исарис вървеше пред него и се втурна да обиколи мястото. Кулата се издигаше насред тесен двор, заобиколена от няколко постройки, опрени на крепостната стена, под обходния път. Постройките не бяха в по-добро състояние от кулата, но Лорн лесно разпозна предназначението им – казарми, конюшня, склад, ковачница и други. Имаше и кладенец, в който Лорн пусна един камък. Чу го да пада във вода на дъното и доволен се обърна към кулата,
чиято сянка падаше върху него, а внушителният ти силует се открояваше на светлината. В камъка над вратата бяха издълбани герб и надпис. Гербът, вълча глава върху два кръстосани меча, беше на Ониксовата гвардия. А надписът беше нейният девиз. На Върховния крал служим. Върховния крал браним. Лор не познаваше времето, когато други девет черни кули се бяха извисявали на Дориал. Това беше по времето на Еркланд Първо Римско, преди пет века, когато Ониксовата гвардия беше на върха на своята мощ и слава. По това време те бяха грижливо поддържани и приютяваха десетки конници, като символизираха покровителството, което гвардията даваше на града и неговите жители, но най-вече на Върховния крал. Хълмовете на Ориал всъщност обкръжаваха десети хълм, на който беше разположен кралският дворец. Така че черните кули бяха като часови, изправени около краля, и тяхната черна скала контрастираше с белотата на бдящите кули, разположени по крепостните стени на столицата, за да я бранят от тъмнината. Наблюдателниците си стояха, макар че времето на тъмнината отдавна беше отминало. Обаче черните кули вече не съществуваха. След разпускането на Ониксовата гвардия всички те бяха изоставени, разграбени, срутени и отнесени камък по камък. С изключение на тази тук. Спокоен, както не се беше чувствал отдавна, Лорн дълбоко си пое въздух. Беше почувствал благотворното влияние на бдящите кули, още преди да ги види да се очертават на хоризонта. Знаеше, че докато е под тяхната защита, докато не напуснеше Ориал, нямаше защо да се страхува от други кризи. Тъмнината в него щеше да е като атрофирала. Всъщност, бдящите кули пречеха на тъмнината да се приближи, сякаш бяха дига, задържаща прилива. Но също така не й позволяваха да се появи, да се изрази, да се развие там, където вече беше присъствала. Беше облегчение, което той чувстваше още по-силно поради усещането, че диша по-свободно, вижда по-ясно, чувства се по-лек, по-оптимистичен и по-смел. С ръце на кръста Лорн гледаше черната кула с задоволство, когато чу, че някой влиза през малката врата, която беше разбил. Погледна през рамо и видя, че идва патрул от кварталната стража. Значи някой се беше решил да каже за него на властите. Войниците от патрула предпазливо се разгръщаха. Колебаеха се и не знаеха как да се държат с този натрапник, който не се криеше. Лорн се обърна към тях. С ръце на кръста, леко наведен назад, той имаше вид на собственик, който се възхищава на новата си придобивка и без да се обърне, обяви на стражите. Казвам се Лорн Аскариан. Пръв рицар на кралството. Влизам във владение на тази кула. Глава 3. Същата вечер Естеверис беше посетен от префекта Йоргаст. В Ориал всеки квартал се управляваше от префект, който не беше длъжен да се отчита на никого, докато цареше ред, а данъците постъпваха в хазната. Такъв беше случаят и с квартала на червените павета, за който отговаряше Талин Йоргаст. Въпреки късния час Естеверис все още работеше в кабинета си в частните си покой. Тъй като беше взел третата си и последна вана за деня, под нощницата си от коприна и брокат той носеше само една прозрачна памучна риза, която обгръщаше гънките на дебелото му тяло. Плешивият му череп лъщеше от помадата, която една слугиня търпеливо беше нанесла и чието предполагаемо действие трябваше да успокои ужасните мигрени, от които страдаше министърът. Късите му пръсти както обикновено бяха претрупани с пръстени и скъпоценни камъни. Устните му бяха мазни от пастичките, от които отхапваше, докато четеше някакъв много важен доклад. Непредвиденото идване на префекта не го очарова, но той позволи да го въведат. Появи се мъж на около 30 години, висок и сгрижливо поддържан външен вид. Естеверис стана да го посрещне. Добър вечер, Талин. Добър вечер, Чичо. Благодаря, че ме приехте. За жалост, мога да ти отделя само няколко минути, посочи бюрото си, претрупано с хартии, карти, доклади и папки, завързани с кожени върви. Както виждаш, дните ми са дълги и преизпълнени с работа. Йоргаст беше племенник по сватовство на министъра, на когото дължеше поста си на префект. Впрочем министърът и за миг не беше съжалил за това. Знаеше, че Йоргаст е нечестен, амбициозен, жаден за злато и корумпиран, но на него му беше предан и кварталът му беше поддържан в добър ред. Естеверис седна отново и посочи едно кресло на племенника си. Искаше да му предложи и сладкиши, но забеляза, че в чинията нямаше нито един непокътнат.
Беше харесал тези сладки шисмет и портокалов цвят по време на едно пътуване извън Имелор още когато беше член на църквата на пожертвания дракон, крал. От тогава насетне всяка вечер след вечеря поръчваше да му сервират една чиния от тях. Похапваше разсеяно, докато работеше, оставяше сладкиша, от който току-що беше отхапал и щом преглътнеше, отново протягаше ръка с лепешката, за да вземе някой наченът сладкиш. Или пък друг. Е, Талин, какво мога да направя за теб? Запита любезно. Префектът се размърда на стола си. В интерес на истината, Чичо, днес се случи нещо в червените павета. Нещо, което току-що научих и което несъмнено ще ви заинтересува. Естеверис остана безразличен и започна да ближе захарта от пръстите си. Слушам те. Ами, днес пристигна един мъж. Каза, че се нарича Лорн Аскариан и че е пръв рицар на кралството. Зная, че това е невъзможно, но той има пръстен, който като че ли го доказва. И се настани в черната кула. Министърът вече знаеше всичко това. Беше го научил няколко часа по-рано благодарение на необикновената мрежа от информатори и шпиони, която поддържаше във всички слоеве на обществото, от подземния свят на Бежофа до преддверието на кралицата. Все пак предпочете да не казва нищо на племенника си. Добро средство да държи лоялността на хората и да ги кара да вярват, че са полезни, дори необходими. Следълчността няма по-къса и по-здрава каишка от суетата. Не посмях да се намеся, продължи Йоргаст. Не и преди да съм ви информирал и да съм поискал мнението ви, Чичо. Добре си направил. Естеверис зададе няколко въпроса, на които префектът отговори с готовност. После Йоргаст попита. Но какво означава това? Кой е този човек? Пръстенът, който носи, истински ли е? За жалост, е. Тогава вие знаете кой е той. Един мъж, когато върховният крал призова при себе си. Върховният крал. Извика префектът. Но тогава... Не се притеснявай, прекъсна го Чичо му. Няма причина за безпокойство. Наистина ли? Уверявам те. Йоргаст изобщо не изглеждаше убеден. Той изстискваше колкото може своя квартал. Смазваше го от данъци, вземаше за себе си повече, отколкото му се полагаше, и дори използваше положението си, за да ръководи контрабанда, която му носеше тлъсти печалби. В идеята представител на краля да се настани насред червените павета нямаше нищо, което да му хареса. Не се тревожи, настойчиво продължи министърът, като стана от креслото си с усмивка, която трябваше да е успокояваща. Префектът разбра, че срещата беше приключила, и също стана. Лицето му продължаваше да е мрачно. Добре де, но какво иска този? Този Лорн? Естеверис хвана племенника си за лакътя, за да го придружи. Не зная. Каза той и вдигна рамене. Може би да възстанови само Никсовата гвардия. Добави той. Йоргаст се ококори. Мислите ли? Министърът избухна в смях. Ама шегувам се, Талин. Шегувам се. Хайде, ела на себе си. Загрижен да не се изложи, Йоргаст се видя принуден да се отпусне и също да се засмее. И все пак, подае Стеверис, добре направи, че ме осведоми за всичко това. Наблюдателен си, това е чудесно. Продължавай все така, а? Хвърляй по едно око на този човек, ама дискретно, и редовно ми съобщавай какво прави. Ненужна мярка, тъй като министърът вече беше наредил да наблюдават новия обитател на черната кула. Разбрано, Чичо. Какво може сам човек? Нищо, призна префектът. Но не беше напълно убеден. Звезда, звезда, звезда. След като Йоргаст си тръгна, Естеверис се върна и седна на бюрото си. Разтревожено погълна няколко сладкиша, докато разсъждаваше. Нямаше представа каква работа имаше Лорн Фориал. Знаеше само, че беше главната фигура на върховния крал, който току-що го беше поставил в средата на шахматното поле. След няколко начални хода най-сетне партията наистина започваше. Естеверис въздъхна. Само това му липсваше. Като че ли си нямаше достатъчно грижи, достатъчно проблеми за управяне с отстъпването на Анборн, което наближаваше? Трябваше ли наистина върховният крал точно в този момент да се намеси от своята цитадела? Не можеше ли да продължи да си агонизира, отдръпнал се от света? Естеверис забеляза, че беше изпразнил чинията с пастичките и се самообвини. С изражение, внезапно обзето от отвращение, той я бутна ядосано и тя падна на паркета, като се разби на парчета.
При този шум се притече Дранис, довереният слуга на министъра. Мълчаливо, както му беше навик, черният драк показа глава на вратата и зададе въпроса си с поглед. Естеверис го изгони с ядно движение. После размисли и го повика. Дранис. Дракът се върна. Далко ще ли е тук? Дранис кимна утвърдително. Повикайте го. Дракът отново кимна и излезе. Звезда, звезда, звезда. Когато Сордалг влезе, Естеверис чакаше на балкона. Известявал не от тракането на токовете и подрънкването на шпорите си, той отиде при министъра, но изчака да бъде повикан, за да се яви. Нощта беше топла, ясна и спокойна. Адалк не бързаше. Той почака, единият му палец беше пъхнат в гайката на колана, а ръката му почиваше върху дръжката на меча. Прочетох доклада ви, каза накрая Естеверис. Има ли основание за тревога? Далк се връщаше от Ангборн. Така мисля, каза той. Но кой е този Кайл? Кайл Дорсиан. Дребно и много съмнително благородничество на меча. Събира около себе си всички противници на отстъпването на Ангборн на Иргард. Говори за предателство, безчестие. Не признава на кралицата правото да царува. Казва, че се подчинява единствено на върховния крал. Слушат го. Не можем ли да го вразумим? Не. Да го купим. Нито това. Тогава да го накараме да замълчи. Ядоса се Естеверис, като се обърна към своя доверен човек. Далк не трепна. Без съмнение ще е неблагоразумие, каза той. Министърът изруга, но не след дълго се успокои. Много добре зная, процеди той. Много добре зная. Никога не е добре на една кауза да й се дава мъченик. А да го задържим? Още ли не е направил нещо незаконно този барон? Нищо. Поне нищо доказано. До сега. Как така? Далко обясни, че от известно време банда не храни майков цивил не е из Ангборн. Напада само богати иргаардци или търговци, банкери, притежатели на кораби, които са особено благоприятно разположени към Иргаард. Откраднати са доставки, има обрани къщи, изпразнени складове, подпалени запаси. И всичко това с почти никакво насилие, така че до този ден има оплаквания само за дребни наранявания и цицини. Но колко ли още щеше да продължава така? Тези разбойници подписват злодеянията си с печатни листовки, които оставят на мястото или разлепват през нощта по стените в града. Много са популярни, твърдят, че са верни и предани поданици на върховния крал. Осъждат незаконното регентство на кралицата, която води върховното кралство към гибел. Отказват да признаят отстъпването на Ангборн и обещават да продължават борбата, дори когато градът стане иргаардски. Те са бойци. И се готвят да водят законна война, като изземват от врага запасите, които скоро ще му бъдат потребни. И според вас Дорсиан е водачът на тази банда, така ли? Каза Естеверис. Дорсиан отрича. Но говори съвсем същото като тези разбойници. Освен това е мъж на действието. И има всички необходими качества, за да събере около себе си шепа смели и решителни доброволци. Загрижен, министърът размишляваше. Действията на тези разбойници рискуваха да развалят добрите връзки, които се зараждаха между Върховното кралство и Иргард. Трябваше да бъдат спрени възможно най-бързо. Преди да успеят да навредят повече и да съберат още привърженици. Мисълта, че биха могли да опитат да създадат скандал по време на подписването на договора, обля слепо очията на Естеверис със студена пот. Кралицата, която искаше този ден да бъде денят на нейния триумф, нямаше да прости подобно опозоряване. На никого. Върнете се в Ангборн, Далк. Още утре. Слушам. Правете каквото решите. Използвайте всички необходими средства и похарчете колкото пари са нужни. Но искам тези престъпници да са мъртви или заключени възможно най-скоро. Независимо дали е виновен или не, искам Дорсиан да млъкне. Разбрахте ли ме добре? Далк се поклони и се оттегли. Чувствайки, че започва пристъп на мигрена след всички тези тревоги, Естеверис извика. Дранис. Черният драк се появи. Вино, нареди Естеверис. Поколеба се, после каза. И сладкиши. Глава 4. На следващата сутрин много рано, докато градът едва се пробуждаше, Сибелиус откри, че някой го чака на улицата пред кралските архиви. Отначало се очуди. После се запита кой ли е този мъж, облечен в кожа и сифлен. Преди да забележи тъмните стъкла, които скриваха очите му на меката светлина на ранното утро. Тогава разбра.
Лорн беше седнал на една каменна пейка, наведен напред, с локти, опрени на коленете. Беше се замислил, но вдигна глава, когато архиварят извади връзката си с ключове и се изправи. Казвам се Лорн Аскариан. Идвам от името на граф Даргор. Сибелиус кимна. Графът ме уведоми известител за вашето посещение. Ама елате, влезте. Отвори три ключалки с три различни ключа и бутна тежката врата, украсена с гербовете на Върховното кралство. Лорн го последва вътре и докато той затваряше, забеляза. Без стража. Никой, който да пази нощем това място. Ами ако избухне пожар? Архиварят се засмя примирено. Не, никой. А ако избухне пожар, неколцина ще се зарадват, като видят това място да изчезва сред дима. Неколцина. В двореца. Някои смятат, че струва твърде скъпо да се пази всичката тази стара хартия. Може би в края на краищата имат някакво основание. От тук. Лорн последва Сибелиус по някакви коридори, минаха през помещения, където етажерки и съндъци преливаха от подвързани книги и свитъци пергамент. Навсякъде имаше един и същ прах, една и съща миризма на дърво и мастило, все същото усещане за изоставеност. Подът скърцаше под обувките им. Боята по стените тук там беше излющена. От тавана всеки момент можеха да се срутят гипсови отломки. Бързо дойдохте, каза архиварят, докато показваше пътя. Писмото на графа дойде по ездач на змей едва преди няколко дни. От кога сте в Ориал? От вчера. Ако нямате къде да спите, на драго сърце ще ви подслоня колкото време ви е. Благодаря. Но аз се настаних в черната кула. Сибелиус спря и се обърна към Лорн. Вече. Очуди си той. Това е ваше неотменно право, но... Не довърши думите си. Защо да чакам? Попита Лорн. Архиварят помисли за миг, после вдигна рамене, на лицето му беше изписана несигурност. В края на краищата. Продума той, като тръгна отново. Въведе Лорн в частния си кабинет, до който се стигаше по разклатена дървена стълба. Без да знае точно защо, Лорн очакваше да види стая, претрупана с книжа, купчини документи, пирамиди от свитъци. Всъщност, тя беше добре подредена, макар на светлината да танцуваха лъчи от прах, тук, както и навсякъде другаде. Закачена на опънато въже, една завеса отделяше тясно сгъваемо легло от останалата част на стаята. Случва ми се понякога да съм прекалено уморен, за да се прибера у дома, каза Сибелиус, като проследи погледа на Лорн. От възрастта е. Изглеждаше на около 60-65 години. Среден на ръст, той беше леко прегърбен от годините, но погледът му си оставаше жив, а несъмнено и умът му беше същият. Облечен беше много скромно, брадата му беше грижливо подстригана и наслепоочията продължаваше в корона от късо подстригани бели коси. Пръстите на дясната му ръка бяха изцапани с мастило. На колана му висеше нож, придържан от две веришки. Трябва да ви дам нещо. Обърна се към един железен шкаф, отвори го с ключ, който носеше на врата си, и извади от него кръгла кесия, която подаде на Лорн. За вас, каза той. Лорн взе кесията, докато архиварят затваряше шкафа, в който като че ли нямаше нещо кой знае колко ценно, с изключение на няколко документа, подпечатани с черен восък. Що се отнася до кесията, тя се оказа пълна с златни лангри. Истинско малко богатство. От граф Даргор, обясни Сибелиус. Моли ви единствено да ги употребите добре. Ще се постарая. Лорн пъхна кесията във вътрешния джоб на жакета си. И докато сваляше очилата си, от едно съседно помещение се чу шум от падащи книги, много и от високо. Архиварят въздъхна, извини се с поглед и отвори вратата на кабинета си. Ти ли си, Дарил? Извика той. Аз съм, отвърна му млад глас. Всичко е наред, магистре. Нищо ми няма. Сибелиус въздъхна още веднъж. Ще подредиш всичко това, нали? Точно това правех, когато. Внимавай. Другите дойдоха ли? Другите ли, магистре? За кого мислиш, че ти говоря? Сами Лерд. Не зная. Архиварят затвори вратата. Това, каза той тихо, ще рече не. Но Дарил не е от тия, дето доносничат, нова въздишка. Защо трябва най-изпълнителният да е най-непохватен? Седна и покани Лорн да направи същото. Магистре. Попита Лорн. Сибелиус кимна. Аз съм главен архивар магистър, каза той. И ви помагат само. Двама архивари и един чирак, да.
За всичките кралски архиви. Само до преди 2 години бяхме 20. Но ето че парите, които ми отпускат, се стопиха като сняг. И понеже няма пари. Което не означава, че всякакви видове документи, закони, декрети, договори, каквото се сетите, непрестанно не идват тук и то по-много. И понеже не можем да насмогнем, всичко се трупа. Купчините стават все по-високи и един ден ще затрупат бедния Дарю, добави Сибелиус с усмивка. Но какво очаквате, рицарю? Кралството е на ръба на пълна разруха и никой не знае какво ще стане утре. Кой да се интересува от миналото? А какво сме ние тук? Миналото? Лор не отговори. Само впери в архиваря спокойния поглед на разноцветните си очи. Сибелиус отвърна на погледа му и се запита какво да мисли за този мъж, който изглеждаше едновременно внимателен и странно откъснат от всичко. Знаеше историята му от Теожен. Знаеше, че Лорн беше изгубил всичко и беше прекарал 3 години в тъмниците на Далрод за престъпление, което не беше извършил. Какво ли беше изтърпял там? И как беше оцелял? Сибелиус се сепна и каза. Ето че сте богат. Мога ли да направя друго за вас? Графът каза, че мога да разчитам на вас. Всичко зависи от това за какво. Върнах се, за да възстановя властта на върховния крал. Поразен, архиварят млъкна и дълго гледа към Лорн, който не трепваше. Да възстанови властта на краля? При положение, че кралицата беше обсебила цялата власт и гонеше, купуваше, пречупваше или елиминираше всеки, който и се противопоставяше. Докато кралят, поразен от някаква загадъчна болест, умираше в една далечна цитадела, в която сам се беше затворил. Когато казваха, че бил луд или виновен, че е изоставил върховното кралство и народа си, с изключение на неколцина, които се бореха нелегално с риск за живота си, последните привърженици на Еркланд мълчаха или се криеха. Но може би чакаха само да се появи един мъж, който да се възправи и да ги поведе. Можеше ли Лорн Аскариан да е този мъж? Теожен като че ли вярва в това, помисли си Сибелиус. Помисли още малко под безстрастния поглед на Лорн, после каза. Затова, да, затова можете да разчитате на мен. Лорн кимна тежко. Не положиха никаква клетва. Дори не си стиснаха ръцете. Но от този момент насетне се свързаха в договори. Сибелиус почувства как някаква странна тръпка от възбуда и надежда пропълзя по гръбнака му. Искам да зная всичко за правата, които дава този пръстен, каза Лорн, като показа ониксовия си пръстен. За правата и за задълженията. Според закона. Но и според обичая. Разбрано. Намерете ми всички документи. И най-дребната заповед. Най-дребната разпоредба. Най-малката присъда, изречена пред съда на върховния крал. Разбрах. Освен това искам да зная всичко за ониксовата гвардия. Нейната история. Нейната организация. Нейните правомощия. Добре. Но знаете с какви средства разполагам. Ще отнеме време. Ще прочитам всичко, което намерите, постепенно. Ще ми изпращате документите в черната кула. Не се страхувайте, ще внимавам с тях и ще ви ги връщам веднага, щом ги проуча. Сибелиус се стресна при мисълта, че някои от най-ценните му архиви ще напуснат тези стени. Преди 2 години изнасянето на редките документи щеше да е невъзможно. Или поне нямаше да мине без пречки и без да привлече внимание. Но днес. Главният архивар си каза, че тъй като никой не се грижеше за това какво става с паметта на Върховното кралство, той беше свободен да прави каквото пожелае. Само при условие тя остане непокътната. С какво искате да започна? С правата и задълженията на първите рицари на кралството. Трябва да ги познавам, за да бъда безупречен и да не могат да ме обвинят в нищо. Или за да зная кога и как надвишавам правата си, в противния случай. Сибелиус повдигна едната си вежда. В противния случай. Лорн го погледна право в очите. Ще изпълня мисията, която върховният крал ми повери. Каквото и да ми струва. Това е единственото, за което можете да бъдете загрижен. Архиварят почувства как в него се появява някакво безпокойство, но нищо не каза. Единственото, което рече, беше. Бъдете. Предпазлив, рицарю. Звезда. След като Лорн си тръгна, Сибелиус забрани да го безпокоят и дълго мисли. После извика. Дарю. Скоро един юноша на 16 години провря главата си през открехната врата. Да, магистре. Влез, Дарю. И затвори вратата. Ще ми трябваш.
Звезда, звезда, звезда. След като се върна от срещата си с Сибелиус, Лорн веднага се захвана за работа. Започна да изпразва приземния етаж на кулата от всякакви буклуци и мръсоти, но и от пръста и от травите и хръсталаците, които го изпълваха. Така премина целият ден, но не успя да завърши до край тази задача. Разбира се, златото на Теожен му позволяваше да наеме работници и несъмнено можеше да го направи за най-мръсната работа. Но трябваше да се помъчи сам, та дори и да го вземеха за луд. По-важното беше, че всичко това трябваше да се знае. Когато настъпи вечерта, Лорн прецени, че достатъчно се беше поизпотил. Без дори да се измие, отиде в първия хан и си купи хляб, вино, пастет, сирене и грозде, без да обръща внимание на дълбокото мълчание, което настана при неговото влизане. Плати, обеща да върне кошницата и се върна с бодра стъпка. Настани се в кулата, прекрачил една пейка и нареди храната пред себе си, докато Исарис преследваше една мишка на другите етажи. И так му се готвеше да нападне вечерята си, когато някой се прокашля на прага. Беше един юноша, доста слабичък, с штръкнали уши, който носеше малко съндъче и изглежда не знаеше какво да прави. Лорн го погледна и зачака. Юношата преглътна и не посмя да заговори. Колкото повече Лорн чакаше, толкова юношата не се осмеляваше. С мишка в уста, Исарис дойде да види какво става и застана на едно стъпало в горната част на стълбата. Е! Изгуби търпение Лорн. Юношата се стресна. Казвам се Дарил, каза той. Идвам от името на магистър Сибелиус. Нося документи за вас. Всъщност. Не смееше да продължи. Да, каза Лорн. Вие сте рицарят Лорн Аскариан, нали? Вместо рицар, пред Дарил седеше един мръсен мъж с запретнати ръкави на ризата, косата му беше цялата прашна, а лицето му неприветливо, той ядеше с пръсти и пиеше от бутилката на средни развалини. Аз съм, каза Лорн. Значи тогава тези документи са за вас, заяви юношата с видимо облегчение. Сложи ги където искаш. Благодаря. Дарил потърси някое по-добро местенце, където да остави съндъчето, не намери и в крайна сметка го пусна до краката си. Тогава Лорн реши, че вече може спокойно да продължи да вечеря, но юношата като че ли нямаше намерение да тръгва. Разглеждаше мястото, безпорядъка, старите мебели, разкъсаните тапети, гредореда, който се виждаше изпод падналата мазилка и продънения пот. Изглеждаше впечатлен. Нещо друго. Попита Лорн. Не, не, отговори момчето. Но не си тръгваше. Поведението му заинтригува Лорн, който се обърна към Исарис. Котето беше оставило мъртвата си жертва, но продължаваше да стои на най-горното стъпало на каменната стълба, която се изкачваше по край едната стена. Чакаше, любопитно да види какво ще се случи. Лорн се поколеба и за собствена изненада каза. Гладен ли си? Дарил беше от онези клещави юноши, които винаги са гладни. Бога ми! Лорн го покани с ръка да седне при него. Дарил не чака да го молят. Наведе се да прекрачи пейката и извади едно ножче от джоба си. Сблеснали, пълни с признателност очи, апетитът му беше настървен и весел. Ядеше твърде много, за да може да говори, но между два залъка се усмихваше от все сърце. Лорн ядеше по-умерено, но не можеше да не се усмихва лекичко. Когато най-накрая се насити, Дарил избърса ножчето в панталона си, изправи се и стана. Благодаря, месир. Но сега трябва да се прибирам. И тъй като Лорн не го гледаше, докато довършваше сиренето си, добави. Магистър Сибелиус каза, че вие ще върнете документите. Така се разбрахме, да. Защото иначе мога да се върна да ги взема, ако искате. Лорн погледна момчето слисано и развеселено. Лека нощ, Дарил. Лека нощ, месир. Дарил си тръгна със съжаление, но се обърна точно преди да мине прага на кулата. Месир. Какво? Каза Лорн, докато се опитваше да си припомни, че търпението е добродетел, възхвалявана от философите. Ако бях на ваше място, нямаше да се доверя много-много на този гредоред. Лорн погледна към гредореда над себе си. Защото според мен, продължи юношата, ако не ви убие, като се срути под вас, то ще се събори на главата ви, преди да. Ако мога да си позволя да кажа, месир. Не ми изглежда да е в чак толкова лошо състояние. Носещата града е увредена. А страничните гради, там, вдясно, само чакат да поддадат. Трябва да ги подсилите, но най-сигурно ще е да съборите всичко на земята. Лорн се очуди.
Значи разбираш от тези неща. Малко. Баща ми е дърводелец. Искаше да ме научи на своя занаят. Казват, че имам око за тази работа, ама. Благодарение на един братовчет ми намерих работата в архивите. Скучно е, но предпочитам това пред дърводелството. И какво толкова не ти харесва в дърводелството? Забитите трещици, отвърна момчето уверено. Лорн погледна Дарил, после градореда, после пак Дарил. Усмихваше се. Глава 5. Дните минаваха, Лорн продължаваше да разчиства кулата. Работеше сам, понякога от него течеше кървава пот, но не се отказваше. Знаеше, че го наблюдават и че слуховете за него се носят навсякъде. Впрочем той се стараеше да е така, без да си дава вид. Говореше малко, не даваше обяснение на никого и оставяше да се говори какво ли не, но пък охотно се показваше. С задоволство забелязваше любопитните глави по прозорците на съседните къщи и оставяше широко отворена вратичката, която беше разбил с ритник, когато пристигна. Щеше да е идеално, ако можеше да спусне подвижния мост, за да позволи на сейрджиите да погледнат в двора, но механизмът му беше блокирал от ръжда и мръсотия. Независимо от това, новината, че черната кула си беше намерила обитател и че този обитател се претрепваше от работа, за да я приведе в нормален вид, не закъсня да се разпространи извън квартала на червените павета. Лорн смяташе, че скоро целият град щеше да знае и нито за миг не се съмняваше, че вече беше достигнала до двореца. Звезда, звезда, звезда. Една вечер Лорн отиде в хана, където беше свикнал да поръчва храната си. Но вместо да плати и да си тръгне с кошницата, която го очакваше, той седна на една маса и си поръча халба бира. Настъпи дълбока тишина, всеки дебнеше с крайчеца на окото си загадъчния обитател на черната кула. Но тъй като той си мълчеше и не правеше нищо друго, освен да отпива от бирата си, седнал в мрака, не след дълго се чуха няколко смутени прокашляния, разговорите продължиха и ханът си върна обичайното оживление. Накрая го забравиха. Или почти. След малко някакви мъже седнаха на съседна маса, без да забележат, че Лорн беше там. Бяха двама, единият беше висок, с брада, в когото със сигурност можеше да се познае бивш войник, а другият, работник с мазолести ръце и коса, побеляла от гипс. Едва бяха седнали, когато към тях се присъедини един млад мъж, лошо облечен и също толкова недохранен, който работеше като обществен прозбописец. Поръчаха си пиене и много бързо разговорът стигна до Лорн. Обсъждаха най-вече пръстена му с герб, предмет на всевъзможни приказки. Отоник се, казваше прозбописецът. И има вълча глава над два кръстосани меча, а над тях корона. И всичко това от сребро. Откъде знаете всичко това? Попита работникът. Знам го от една жена, която дойде при мен тази сутрин, за да й напиша една разписка за дълг. Тя е съпруга на един от стражите, на които рицарят е показал пръстена си в деня, когато пристигна. Съпруга на стража. Вие се познавате с такива хора? Лорн вече бе имал възможността да установи, че хората от червените павета мразеха и се страхуваха от стражите. Младият мъж се извини с вдигане на рамене. Какво искате? Нали трябва да се живее? Короната и вълчата глава са личният герб на крал Еркланд, каза бившият войник замислено. Вълчата глава и кръстосаните мечове бяха герб на черната гвардия, ониксовата. Но има само един пръстен, на който да са и двата герба, на краля и на ониксовата гвардия. Кой е той? Попита прозбописецът. Пръстенът на първия рицар на кралството, каза един мъж, който слушаше разговора. Беше Катфелд, старец с бели коси и голям сив мустак, който се спускаше от двете страни на устата му. Той също живееше в квартала и беше сред редовните посетители на хана. Облечен в мръсни дрипи, той живееше от милостта на хората и от малкото, което припечелваше, като продаваше стари книги, втора, трета, че и четвърта ръка. Лорн вече го беше виждал по улиците на квартала, нарамил торба, пълна с стари, вехти книги. Първият рицар е едновременно с това капитан на Ониксовата гвардия и представител на Върховния крал, обясни Катфелд. Ето защо носи техните гербове. Но трябва да се откаже от своите, от гербовете на семейството си. Завинаги. Попита работникът. Да, каза бившият войник. Чак до смъртта си. Или поне докато е представител на Върховния крал, уточни продавачът на стари книги. Взе чашата си и като стана от масата, на която седеше сам, отиде да седне при тримата. Чашата му беше празна.
Напълни я от общата гарафа с вино и каза. В началото кралете на Лангър обявявали някого за пръв рицар само при особени случаи. За някой турнир, например. Или за дуел в някой случай, който задължавал краля да защитава честта си с оръжие в ръка, нещо, което той не можел да направи, тъй като е крал. Смятало се за огромна чест да представляваш краля, но тя била краткотрайна. След турнира или дуела кралят развенчавал първия рицар и той отново ставал самия себе си. Защото ние казваме, за по-удобно, че първият рицар е представител на краля. Но той е нещо много повече от това. Той е кралят. Той го въплъщава. Той се превръща в негово физическо проявление. Наистина ли? Попита прозбописецът. Прочетете текстовете на закона, каза Катфелд. Каквото прави първият рицар, прави го кралят. Каквото казва, казва го кралят. И каквото изтърпява, изтърпява го кралят. Единствената власт, която кралят не отстъпва на първия рицар, е властта да царува. Но що се отнася до останалото? Изпразни чашата си, сипа си пак и добави с заговорнически вид. Искате ли да се убедите в това? Тогава по-добре чуйте тази история. Другите трима се наведоха над масата мълчаливи и внимаващи. В хрониките се разказва за един крал, който бил ранен по време на лов. Този крал се казвал. Не. Забравих му името, но няма значение. Същата вечер в двореца трябвало да има бал, а кралицата много обичала да танцува. Нещо, което кралят обаче не можел да направи заради раната си. Като научила за това, кралицата се ядосала, плакала, викала, обвинявала. Но напразно. Кралицата на Лангър можела да танцува само с кралския си съпруг, значи тази вечер нямало да танцува. Катфелд отпи една глътка, преди да продължи разказа си. На кого хрумнала идеята да обявят пръв рицар за времето на бала? Някои казват, че това бил кралят, за да се хареса на съпругата си. Други казват, че била кралицата, и същите добавят, че дори тя посочила кой да бъде избран. С една дума, кралят обяви Ледного за пръв рицар на кралството. Кралицата имала кавалер. И могла да танцува колкото и се искало. Но историята не свършва тук. Катфелд направи една добре преценена пауза. Лорн, който внимаваше да не го забележат, но не изпускаше нищо от разказа, не можа да се сдържи и се усмихна. Защото докато траял балът, кралят се оттеглил в своите покои, за да си почине малко и заспал. Изморен от раната си несъмнено. Или може би от лекарствата, които кралицата му дала, за да облегчи болките му. Станало така, че в края на бала първият рицар все още бил пръв рицар. Продължавал да бъде и на другата сутрин, когато го видели да напуска дискретно стаята на кралицата. Нова пауза и нова глътка вино. Продавачът на стари книги обърса уста с опакото на маншета си и продължи. Историята била покрита, за да се избегне скандалът. Но първият рицар никога не бил обезпокоен вън от това, че изгубил доверието на краля и бил заточен при първа възможност. При това нито той, нито кралицата били извършили каквато и да е нередност. Тя си била легнала със своя съпруг. Тази нощ, в очите на закона, кралицата приела краля в леглото си. И нямало никакво значение, че в този момент кралят спял в своето. Доста горд, Катфелд завърши своя анекдот с нова глътка вино и се изправи. На свой ред и останалите се изправиха усмихнати. Старецът беше изпразнил тяхната гарафа, но историята му си заслужаваше. Настъпи тишина, която прозбописецът наруши. Следователно слуховете са верни. Върховният крал е определил пръв рицар. Лорн се сепна. Не знаеше, че този слух се беше понесъл. И той е тук, каза бившият двойник. Фориал. Ето кое ми е най-трудно да повярвам. Не зная кой е този мъж, който се настани в черната кула. Но не мога да повярвам, че пръстенът му е истински и че не го е откраднал. Кралят е направил някого пръв рицар? Добре. Но какво ще прави той тук? Черните кули бяха на Ониксовата гвардия. Тази в червените павета е последната останала. Какво по-естествено от това да се върне тук? В тези руини ли, Лиам? При положение, че може да живее в двореца? Ветеранът нямаше отговор. Вдигна рамене. Освен това първият рицар ще се изгърбва ли да възстановява кулата сам, със собствените си ръце? Настоя работникът. И на това бившият двойник не знаеше какво да отговори. Обаче усещаше, че във всичко това има някакъв смисъл. И съвсем не му се нравеше да признава, че не разбира. Както повечето хора, и той се беше почувствал изоставен,
Когато кралят се оттегли в цитаделата и остави управлението на кралството на кралицата и нейните министри, тогава върховното кралството отиваше на зле. Но от тогава положението ставаше все по-лошо, особено за народа. Лиам, ветеранът, беше от тези, които искаха просто да вярват, които все още искаха да се надяват, че върховният крал не се е отказал напълно от тях. По време на първите войни, каза Катфелд, кралят оседлавал сам коня си. И на никого не оставил грижата да почиства оръжията му. Спял в палатка или под открито небе сред рицарите и конярите. Вярно е, потвърди Лиам. И мъжете, с които кралят се обграждал по онова време, били калени по друг начин, а не като тия, дето ги глези кралицата. Знае ли са какво е кървава пот? Знае ли са какво е усилие и не се колебаели да го направят, та ако трябва и в кал до колене? Не е възможно всички тези мъже да са изчезнали, отбеляза прозбописецът. Не. Но като че ли времето им е отминало? Това беше и времето на бившия войник. Той изглеждаше толкова разочарован, че на Катфелд му се дощя да го успокои, като сложи ръка на рамото му. Лорн стана. Четиримата мъже го забелязаха и млъкнаха. Очевидно той беше чул всичко. Работникът пребледня. Прозбописецът замръзна на мястото си. Лиам и Катфелд гледаха Лорн и чакаха. Съвсем спокойно той тръгна към изхода и подмина масата им. Но спря. Размисли и се върна. Кралят Ръгоносец, каза той на Катфелд, е Галандир четвърто римско. След което хвърли една монета на ханджията и заяви. Те са мои гости. И излезе, отнасяйки своята кошница с храна, следван от погледите на всички, с изключение на продавача на стари книги. С гръб към вратата, Катфелд дори не понечи да се обърне. Остана замислен, очите му блуждаеха някъде далеч. Прав е, каза той след дълго мълчание. Точно Галандир четвърто римско беше. Звезда, звезда, звезда. Когато се върна в черната кола, Лорн намери Дарил и баща му, дърводелецът, които го чакаха на двора. Юношата ги представи един на друг и след като си стиснаха ръцете, мъжът каза на Лорн. Изглежда, че имате проблем с гредореда. Погледът на Лорн се плъзна от бащата към сина, спря се за миг на сина, после се върна към бащата. Висок, здрав и с изпъкнал корем, дърводелецът му се стори свестен човек. Ръкостискането му беше искрено, а дланта му – мазолеста. Така изглежда, да. Мога да хвърля едно око, ако искате. Добре, каза Лорн, след като помисли за миг. Елате. Дърводелецът го последва в колата, следван от Дарил, засмян до ушите. Глава 6. Една вечер, след като върна документите на Сибелиус и поговори известно време с него, Лорн се връщаше сам от кралските архиви, когато, минавайки по край една уличка, дочу сподавено стенание. Спря се, заслуша се, огледа внимателно уличката на светлината на голямата мъглявина и забеляза на земята една кожена чанта, която не си знаеше годините и която веднага позна. Беше чантата на Катфелд. Вдигна я. Ремъкът ти беше скъсан и оръфани книги в плачевно състояние лежаха разхвърляни по паветата. Без да се колебае, Лорн сложи книгите в старата чанта. После продължи да върви и да се оглежда и с изненада видя в края на уличката четирима стражи, които бяха завлекли стария продавач на книги в един заден двор, за да бъдат спокойни, и го биеха. Не бързаха, премерваха ударите си, от жестокост и заради играта. Видението за един премазан от бой нещастник в празнична вечер зад една кръчма в Самарант, удари Лорн като плесница. Връхлетя го споменът за собственото му малодушие. Обзе го хладна ярост. Оставете го. Изненадани, стражите се обърнаха. Тъй като беше тъмно, Лорн не носеше очилата си. Не можаха да го познаят под качулката. Разкарай се. Казах, оставете го. Разкарай се или ще съжаляваш. Лорн не помръдна. Стражите застанаха в редица, като се подхилкваха, докато Катфелд с мъка се надигаше. Бяха четирима, въоръжени с тежки уловни тояги. Лорн беше сам и невъоръжен. Имаше единствено нож, затъкнат в пояса, но тъй като Ориал беше доста сигурен град, не беше взел меча си, когато тръгна към архивите. За сметка на това обаче, пълната с книги чанта се завъртя около скъсания си ремък и оцели единия стражар под брадичката. Мъжът падна по гръб зашеметен, а в това време наоколо полетяха книги сред облак от печатни листове. Друг стражар вече се беше втурнал напред. Лорн отби удара с ремъка на чантата, опънат хоризонтално.
Дръпна се, завъртя се, удари го срамо и завъртя ремъка около китката на третия стражар. Изпращайки го върху онзи, който лежеше в несвяст. Четвъртият не разбра как стана така, че го удариха отблизо и с едно измамно движение и два удар Лорн успя да го накара да коленичи, мина зад гърба му и уви ремъка около врата му. Стражарът, чието нападение Лорн беше отбил, ставаше и се готвеше да го нападне отново. Онзи, който беше паднал върху лежащия стражар, се надигаше, като разтриваше китката си и гледаше заплашително. Но Лорн заплаши. Едно движение и ще му пръсна черепа. За да им покаже, че не се шегува, стисна малко повече. Почервенял, притиснатият нададе слаб вик, по устата му беше избила пяна, а очите му гледаха облещени. Двамата стражи се поколебаха. Хвърлете тоягите. Веднага. Двамата пуснаха оръжията си, сякаш изведнъж бяха започнали да парят. Камите също. Подчиниха се. Лорн усещаше, че неговият пленник започва да отслабва, свличаше се и драскаше кожата, която го задушаваше, все по-слабо. Време беше да приключва. Лорн го освободи и едновременно с това го бутна рязко напред. Единият от стражите му помогна да се изправи, докато той кашляше, храчеше и се мъчеше да си поеме въздух. Лорн вдигна една от уловните тояги и посочи легналия стражар. Взимайте го и се махайте. Не се наложи да повтаря. Стражите повдигнаха колегата си и тръгнаха слисани. Едва преди да изчезнат зад ъгъла на улицата, единият от тях заплаши. Пак ще се видим. Да, отговори Лорн на себе си. Убеден съм. Лорн почака, за да се увери, че стражите няма да се върнат, преди да се разтревожи за Катфелд. Той не беше успял да се изправи. Беше се завлякал до една стена и седеше облегнат на нея, носът и устата му бяха кървави, а лицето му – отекло. Като пусна на земята уловната тояга, Лорн се наведе близо до него, за да разгледа набързо раните му. Добре ли сте? Не особено. Какво ви боли? Главата, ребрата, коремът. Всъщност, навсякъде. Мисля, че носът ви е счупен. Противното би било очудващо. Мислите ли, че все още ще мога да се харесвам на дамите? Лорн опипа гърдите на стареца през пърцаливите му дрехи. Катфелд се намръщи из стена. Освен това са ви счупили и две ребра. Знаят си работата и са доста способни. Но човек винаги върши по-добре работата, която обича, нали? Лорн се изправи, но остана клекнал. Защо ви биеха? Продавачът на книги се усмихна болезнено. Изглежда, че не съм си платил данъка. Как така? Според тях имам магазин. Следователно трябва да плащам данък. Под магазин се разбираше една барачка от разковани дъски, притисната между две къщи, в която той спеше и пазеше оскъдните си вещи. Всъщност, добави Катфелд, благодаря. Ако не бяхте вие. Можете ли да вървите? Попита Лорн. Не мога сам. Ще ви помогна. А ако помолим и този тук? Лорн се обърна и видя Дарил, който стоеше на уличката притеснен и непохватен и не знаеше къде да си дене ръцете. Ти какво правиш тук? Аз. Вървях след вас си. И като бързо смени тона си, юношата извика с блеснали очи. Дявол да го вземе, месир. Всичко видях. Те бяха четирима и при това стоя ги. А вие, вие бяхте сами ги. Свършили? Прекъсна го Лорн. Моля. Защото, ако си свършил, ще ми трябваш тук. Дарил се спусна бързо и двамата трудно успяха да изправят Катфелд. Той тежеше, краката не го държаха, страдаше много. Някак обаче успя да стъпи на крака, придържан от Лорн и Дарил под мишниците. Накрая на уличката се поколебаха на къде да тръгнат. Трябва да ви прегледа лекар, каза Лорн. Лекар. Иронично попита Катфелд. В червените павета. Бъркате квартала, месир. Може би отец Елдрим, подсказа Дарил. Не ги обичам аз много-много тия свещеници, каза старецът. Лорн не му обърна внимание. Отец Елдрим ли казваш? Той има малка лечебница за болните и бедните, обясни момчето. Далече ли е? Не, на улица Орм. Чудесно. Не искате ли по-скоро да ме заведете у дома? Попита Катфелд. Имате нужда от грижи, възрази Лорн. Освен това, никой не ви пита за мнението ви. Звезда, звезда, звезда. Лорн потропа няколко пъти си умрук по вратата. Въпреки късния час една монахиня дойде да отвори и като видя в какво състояние е Катфелд, веднага ги пусна да влязат.
Лорн и Дарил отнесоха стареца вътре в лечебницата, до една зала, където 10 големи легла бяха прилепени едно към друго, всичките заети от по двама-трима болни. Наложи се да разпънат едно сгъваемо легло за Катфелд. След това Лорн и Дарил бяха поканени да изчакат в едно много приятно дворче. По стените и по колоните на сводеста галерия се виеше брашлян. Тук там имаше сложени пейки и шезлонги, под нощното небе и под бледите съзвездия на мъглявината. Въздухът беше топъл, а тишината успокоителна. Изморен от това, че беше носил Катфелд сам или почти сам, въпреки голямото усилие на Дарил, Лорн се отпусна на един шезлонг. Единственото му желание беше да облегчи гърба си, който го болеше, и като въздъхна, затвори очи. Дишането му стана съвсем равномерно, така че юношата, който трудно се задържаше на едно място, си помисли, че е заспал. Но без да помръдва, с спусната над очите си качулка Лорн изведнъж рече. Значи ти вървеше след мен. Дарил се стресна. Ма. Моля. Одеве, на улицата. Каза, че си вървял след мен. Да. Всъщност, не. Е, да. Лорн вдигна качулката си. Извърна леко глава към момчето и зачака. Дарил преглътна. Аз. Всъщност, не ви следвах. Но отивах на същото място като вас. У вас. Така че вървяхме по един и същ път. И какво щеше да правиш при мен? Ами да ви видя. Но. Поколеба се. Но не мисля, че сега е подходящият момент да ви кажа. Да ви кажа това, което исках да ви кажа. Заинтригуван, Лорн се извъртя на хълбок и се облегна на лакътя си. Слушам те, Дарил. Тук. Наистина ли? Сигурен ли сте? Имаш ли друга работа? Не, не. Застанал прав, юношата изпъна туниката си и си спънат гръб заяви. Скучно ми е в архивите. Там никога нищо не се случва. На другите им харесва, но на мен не. Така че говорих с магистър Сибелиус и той е съгласен да постъпе на служба при вас. Лорн сдържа усмивката си. На служба при мен. Само това. Да, месир. Като слуга. Или като оръженосец, тъй като вие сте рицар. Нали сте рицар, истина е, нали? Такъв съм. И Сибелиус е съгласен да ти върне свободата? Той казва, че единственото ми качество като архивар е точността ми. И че това му позволява единствено да знае в кой час започват катастрофите. Но каза също така, че несъмнено ще бъда добър слуга. Или добър оръженосец. Трябва ви някой, който да ви прислужва, месир. Да се грижи за коня ви и за оръжията ви. Да чисти. Да пазарува. Всъщност да прави всичко. А баща ти какво мисли за това? Дарил наведе очи. Ами аз всъщност малко се надявах вие да сте тук, когато му кажа. И дори ако можехте вие да му кажете, че това е ваша идея. Лорн го погледна, без да може да каже на какво се дължеше приятното чувство, което изпитваше към този младеж, който сякаш беше пораснал твърде бързо, като изтласкан от детството от прилив на нетърпение. Ще си помисля, каза Лорн. Наистина. Не сам казал да, обаче има една задача, с която можеш да се заемеш сега. Каквото пожелаете, месир. Знаеш ли къде е баракът на Катфелд? Аз съм от червените павета, месир. В бъдеще се опитвай доколкото е възможно да ми отговаряш с да или с не. Ами да, зная. Върви там и донеси всичко, от което Катфелд би могъл да се нуждае. Или всичко, което би могло да има някаква ценност. Ще се изненадам, ако вратата е заключена. Разбрано, месир. И Дарил хукна, като за малко не се блъсна в отец Елдрим, който идваше. Простете, отче. Лорн се изправи. Висок, слаб, с изпънат гръб, отец Елдрим беше на около 30 на години, но изглеждаше по-млад. Беше облечен в черно расо, понеже както всички свещеници от църквата на пожертвания дракон крал и той носеше траур за него. Почти навсякъде църквата на дракона крал изместваше култа към другите божествени дракони. В Ориал, както и в останалата част на Върховното кралство само църквата на Ейрал, драконът на познанието и на светлината, все още и съперничеше. Добър вечер, отче. Добър вечер, синко. Аз съм. Зная кой сте, в квартала се говори само за вас и имах намерението да ви посетя. Но най-вече зная какво сте направили тази вечер за бедния Катфелд и ви благодаря за това. Лорн се запита какъв ли беше мотивът за посещението на черния свещеник. Чиста куртуазия? Малко вероятно. Как е Катфелд? Спи.
Дадох му да изпие една отвара против болките и му направих стегната превръзка на ребрата. Ще се оправи ли? Той вече не е млад, но още е як. Да се надяваме, че една дълга и хубава почивка ще е достатъчна. За останалото можем само да се молим. Пожертваният ще реши. Отец Елдрин докосна с показалец фигурката на дракона крал, която красеше гърдите му, една отвесна черта от главата до края на опашката, после една водоравна черта, свързваща двата края на разперените крила. Драконът крал беше най-могъщият и най-мъдрият сред божествените. Пожертвайки живота си, беше сложил край на мрака и беше направил възможна победата над войските на сянката и забравата, което беше довършило упадъка на предците. Но според черните свещеници той беше пречистил душите на хората, които от онзи миг насет не можеха да очакват вечното спасение. Лор не вярваше, че душата му е вечна, а още по-малко, че можеше да бъде спасена. Според Катфелд, каза той, стражите искали да го накарат да си плати данъка. Какво става тук? Свещеникът въздъхна и му посочи един стол. Става това, отвърна той, когато седнаха, че нашият квартален префект е алчен и корумпиран. Не са ли всички такива? Отец Елдрим се усмихна примирено. Да, в една или друга степен. Особено откакто вече не са назначавани от градския съвет, а от кралицата. Нашият, Талин Йоргаст, е образец в това отношение. Той смазва червените павета от данъци, прибира голяма част за себе си и забогатява допълнително благодарение на различна контрабанда. Нищо ли не може да се направи против него? Той е племенник на Естеверис, министърът на кралицата. Което означава, че е недосегаем. Лорн се намръщи. Да се захване с племенника, може би щеше да е добър начин да стигне до чичото. Може би това беше неговия кос. А за тези, които биха си помислили да се оплакват, продължи черният свещеник, Йоргаст сам плаща на своите стражари. Мислех, че членовете на стражата се избират сред жителите на квартала. И от тях. Стражата на червените павета е такава само по име. Йоргаст я направи своя лична стража и наема само изверги, които понякога отива да измъква от затвора, а тази вечер вие можахте да видите тяхната жестокост. И начело назначи най-лошия от всички, Андара. Благодарение на него страхът царува тук. Кой е той? Никой не знае. Несъмнено бивш наемник. Но ако ми позволите един съвет, рицарю, не си търсете неприятности с това чудовище. Лорн остана невъзмутим. А вие? Вие нямате ли проблеми с Йоргаст и неговите хора? Те не ме обичат, защото правя всичко възможно да помагам на бедните и да им вдъхвам надежда. Мисля, че Андара ме смята за противник на своята власт. Съперник. Лорн се запита дали Андара грешеше по този въпрос. Действително църквата на дракона крал разпростираше влиянието си, като всеки ден привличаше нови привърженици. Сред власт имащите, разбира се. Но най-вече сред скромните хора, на които помагаше. В тези неспокойни времена тя всъщност въплъщаваше справедливостта, реда и надеждата. И хранеше и се грижеше за изоставеното население. Но благотворителните дела на черните отци не бяха лишени от по-висш интерес. Те бяха част от стратегия за покоряване. Никога няма да посмеят да се захванат с мен, добави отец Елдрим. Единственият ме пази. И отново се прекръсти. За в бъдеще можете да разчитате на моята помощ, каза Лорн. Не се колебайте да ме повикате, ако е необходимо. А сега приемете да платя за грижите, които полагате за стария Катфелд. Подаде му една малка кесийка. Свещеникът я взе, отвори я и каза. Това е много повече от необходимото. Използвайте излишъка за най-унеправданите от вашите еноряши, отче. Благодаря ви от тяхно име. Отец Елдрим прибираше кесийката в джоба си, когато чуха да се тропа на вратата на лечебницата. Спогледаха се заинтригувано, станаха и скоро видяха Дарил, който беше нахълтал в двора, следван от две-три монахини, които беше разблъскал, за да влезе. Зачервен, задъхан, юношата успя да каже само това. Бързо. Месир. Трябва. Трябва да дойдете незабавно. Голям огън пръщеше в тъмнината насред площада, пред очите на всички. Измъкнати от леглата от стражите, обитателите на квартала бяха събрани в нощната прохлада. Облечени набързо, някои боси, те стояха на разстояние от ослепителния огън, без да говорят, уплашени и до някъде невярващи, принудени да присъстват на злокобната гледка.
От някои прозорци се подаваха рошави глави, а по улиците идваха още любопитни, събудени от съседите си. Онова, което изгаряха, беше животът на един почтен човек. Пламъците бяха високи. Оживени от няколко бутилки алкохол, те разкъсваха проядени от червеи дъски, една табуретка, щайга, която беше служила за маса, одери одеяло, прояден от молци килим, разкъсани книги, чиито листа политаха, погълнати от огъня и повдигани от топлия въздух, всичко, натрупано с времето. А стражите продължаваха да подхранват огъня с останките от нищожните съкровища, сламена птица, която беше служила за верен и търпелив довереник, малка олющена кутийка, украсена с мотиви от седев, колекция от малки празни флакончета, всичко, което беше в бараката на Катфелд, преди да я разрушат. Тя беше оказала само някаква отчаяна съпротива. 2-3 добре насочени ритника бяха достатъчни, за да съборят дъските сред облак прах. Андара се усмихваше доволен с скръстени на гърдите ръце, докато хората му привършваха схвърлянето в огъня на малкото, което един безобиден човек някога беше притежавал. Беше убеден, че урокът ще даде своите плодове. Ето какво ти се полага, когато се противопоставяш на стражата, когато се противопоставяш на него. Като беше набил неговите стражари, някой беше оспорил властта му. Както всички в квартала на червените павета, този някой трябваше да разбере, че това не можеше да се размине току-така. Глава 7. Тази нощ на площада Лорна реши да не се намесва. Нищо не можеше да се направи, за да бъде спасена бараката на Катфелд, а за публичен сблъсък с Андара още не бе дошло времето. Така че Лорна стана настрана, като държеше Дарил при себе си, докато отец Елдрим разблъскваше тълпата с бърза крачка. Смелостта на свещеника го изненада, той не се поколеба да се изправи срещу Андара и да го обвини в жестокост и подлост. Това още повече впечатли Лорн, тъй като той изобщо не обичаше черните свещеници и тяхната догма, отричаща божествената природа на всички дракони, с изключение на дракона крал, когато те впрочем наричаха единствения. Според тях другите предци бяха само проявления, въплъщения на дракона крал. Почитането им беше ерес, с която трябваше да се борят с слово и проповед, но и с желязо и огън, ако трябва. В очите на Лорн църквата на пожертвания дракон крал въплъщаваше вяра, която той ненавиждаше, често сляпа и понякога фанатична. Дали вярата даде на отец Елдрим дързостта да се противопостави на Андара пред всички? Да го обиди? Може би. Но той трепереше от гняв, който се стори на Лорн искрен. Очевидно беше възмутен и не можеше повече да мълчи. Каквито и да са рисковете. А дали изобщо мислеше за тях? Лорн се съмняваше и дебнеше реакцията на Андара. Огромен, масивен, началникът на стражите стърчеше над свещеника с една глава. Изтърпя жлъчната критика, без да трепне. После се наведе и в настъпилата мъртвешка тишина, когато всички присъстващи не смееха да дишат, прошепна няколко думи на ухото на отец Елдрим, които Лорн научи по-късно. «Махайте се, отче! Махайте се!» Преди някой друг да плати вместо вас тази вечер. И беше добавил. По-късно ще уредим тази малка разлика. Вбесен, но безпомощен, уплашен да не би невинни жертви да пострадат от гнева на Андара заради него, отец Елдрим се отказа и си тръгна. Проклет да сте! Хайде, отче! Какво стана с състраданието, вдъхновено от любовта към единствения? Тогава Андара нареди на хората си да опразнят площада. Стражите безцеремонно разгониха тълпата, докато огънят угасваше. Жителите на червените павета покорно се прибраха по домовете си. Лорн си тръгна с последните, след като се убеди, че Андара го е забелязал. Известно време се гледаха, всеки един от тях виждаше в другия смъртен враг. Звезда, звезда, звезда. Дарил не разбра защо Лорн беше останал настрана, без да направи нещо. Но нищо не каза и когато Лорн го взе на служба при себе си с благословията на баща му и на Сибелиус, през следващите дни той се отплати, като усърдно изпълняваше възложените му задачи. Юношата много бързо стана известен в квартала. Той беше слугата на рицаря от Черната кула и всички се опитваха да спечелят вниманието му с надеждата да научат нещо повече за господаря му. Дарил умееше да мълчи, което му се удаваше още по-лесно, тъй като Лорн не му казваше нищо за своите намерения. Освен това изобщо нямаше свободно време, за да се възползва от внезапната си популярност, понеже Лорн предпочиташе да го държи между стените на кулата. Всъщност Лорн беше убеден, че стражите нямаше да спрат до тук.
Страхуваше се Андара да не залови Дарил, за да стигне до него, и смяташе, че е по-разумно момчето да не се мотае много само из червените павета. Така че го караше от време на време да иде да напазарува или да разбере как се чувства Катфелд, а също и отец Елдрим, за когото Лорн беше сигурен, че е в беда. Една сутрин, малко преди обяд, Лорн се върна от печатаря с малки обяви, които беше поръчал 2 дни по-рано. Даде ги на Дарил и го изпрати да ги закове из квартала, но като си отваря очите и не се отдалечава много от кулата. Дарил прочете една от обявите и очудено ококори очи. Но тъй като Лорн го гледаше и чакаше, не посмя да попита нищо и тръгна. 1 час по-късно се върна. Звезда, звезда, звезда. Отломките и отпадъците, които Лорн беше разчистил, бяха натрупани на купчина в двора. Трябваше да бъдат извозени и да започне работата по възстановяването на кулата, нещо, което Лорн не можеше да направи, дори с помощта на Дарил, който впрочем се оказа по-опасен от газова лампа в погреб. Сега вече Лорн имаше нужда от компетентни работници и майстор, който да е в състояние да организира работите и да ръководи строежа. Черната кула заплашваше да се срути и пропадналият и покрив беше съборил подовете на горните етажи. Най-просто без съмнение щеше да бъде да я съборят и да я издигнат отново. Но свободен да похарчи за това всички пари, които му беше поверил граф де Аргор, Лорн държеше да живее в последната черна кула на Ориал по същата причина, поради която беше направил всичко възможно сам, заради символиката. Впрочем оставаше му още една последна задача, която да изпълни сам и която твърде дълго беше отлагал. Дарил, върви да ми намериш големия чук. Подвижният мост продължаваше все така да е блокиран, но с строежа, който се задаваше, мулета, каруци, ръчни колички трябваше да могат да влизат и да излизат. Лорн беше намерил развалените части в механизма, тези, които след векове изоставеност не можеха да се движат и задържаха веригите. Беше се опитал да ги почисти, да ги махне, да ги насили постепенно, за да тръгнат. Напразно. Бяха потънали в ръжда и наслоен прах и представляваха едно неподвижно цяло. Това беше продължило достатъчно дълго. Този ден Лорн прекоси двора, облян в слънчева светлина, с един огромен чук в ръце. И след като си плю на дланите, започна да удря, силни равномерни удари. Докато не се изтощи напълно и с сковани ръце и болки в раменете отиде до кладенеца да пие вода. Цял час се беше измъчвал за нищо. Механизмът сякаш се беше превърнал непоправимо в някаква скала, твърда като гранит, и Лорн сериозно започна да обмисля възможността да освободи моста, като пререже веригите, нещо, което отказваше да направи още от началото. Тък му си беше потопил главата в една кофа вода, която Дарил беше извадил от кладенеца, от лицето му още се стичаше студена вода, но присви клепачи, защото видя, че в двора влиза някой. Сложи си очилата и позна ветерана, който една вечер разговаряше с Катфелд и другите в хана. Намери си някаква работа, Дарил. Юношата кимна и изчезна без да каже дума. Лиам изглеждаше като човек, който не знае много добре нито какво да направи, нито къде да иде. Накрая се приближи до Лорн, който, невъзмутимо, не го изпускаше от поглед. Добър ден. Лорн отговори с кимване на глава. Жаден ли сте? Ветеранът кимна и пи вода от кофата. Студено е, каза той, като си избърса устата с ръкава. Благодаря. Лорн го наблюдаваше. Беше по-висок от него, имаше огромни ръце, рошава брада и добродушен поглед. Белег в формата на кръст минаваше през дясната му скула. Дрехите му бяха скромни, закърпени, вехти, но чисти. На краката си носеше стари въжени сандали, а на гърба – грижливо вит меч. Видях обявите, каза Лиам. Вярно ли е това, което казват? Вярно е. Бившият войник помисли малко, преди да проумее новината. Защото беше бивш войник, в това Лорн не се съмняваше, макар да не знаеше името му. Бил сте войник, каза той. Да, отговори Лиам и мрачно изреди битките, в които беше участвал. Броят им беше впечатляващ. Някои от по-скорошните бяха непознати за Лорн. Но други му бяха съвсем близки, защото беше участвал в тях. Участвахте ли в битката при Урдел? Попита той. Да. Кой полк? Лангър Синева. Лангър Сребро, обяви Лорн. Между двамата войници веднага се установи взаимно уважение. Размениха погледи, преценявайки се взаимно, после Лорн продължи. Ще има най-вече удари, които ще трябва да се поемат, а понякога ще трябва и да си изцапаме ръцете.
Но ще имаме възможността да променим нещата. За Върховния крал. И за Върховното кралство. Това ме устройва. Не искате ли да знаете каква е заплатата? Не. Как се казвате? Лиам. Лорн протегна ръка към ветерана. Добре дошъл в Ониксовата гвардия, Лиам. Все още стискаха ръцете си, когато чуха шум от метална маса, която се блъска в скала. Последва дълго, много дълго скърцане. После пукане и сред яростното дрънчене на големи вериги, които се размотават, подвижният мост падна и се стовари върху паветата на улицата, повдигайки облак прах. След известно време, което мина в дълбока тишина, се появи Дарил. Възторжен и очарован, той държеше големия чук. Както му беше казал Лорн, той си беше намерил работа и един удар се беше оказал достатъчен.